шеста глава. Пенисът му сякаш щеше да експлодира. Беше огромен, ужасно набъбнал и пулсиращ от напрежение. Когато погледна за миг надолу, задъхан от направо непоносимото удоволствие и страст, Хауър Торн забеляза, че дългата синя вена от страни се е оголемила и е заприличала на червей. Подсъзнателно отбеляза, че членът му сякаш бе пораснал поне двойно спрямо обичайния си размер във възбудено състояние. Всичко се дължеше на тънките, красиви пръсти, които бяха обвили основата му и се разтваряха и стягаха нежно като пеперудени крилца, а после притискаха леко меката като кадифе глава, точно колкото да спрат разтърсващия оргазъм, който заплашваше да избухне всеки миг. Тласкаше безпаметно, сляпо, воден от инстинкта, отъркваше пениса си, влажен от целувките на струващата и милиони долари уста, в меката и като на бебе кожа. Не, че Хауърд мислеше за кожата й. Изобщо не можеше да мисли за нищо. За компанията си, за ревнивата си съпруга, за властта си, за уредяващата коса, всичко се бе изпарило във въздуха. Вселената се бе свила и събрала в едно, докато накрая единственото, което Хауърд Торно сещаше, бе само пенисът му в нейните ръце, както и острата нужда да свърши, да прекрати това сладко мъчение, което тя му причиняваше точно в този миг целият космос се побираше в тези 23 см възбудена, пулсираща плът. И единствената ясна мисъл в главата му бе – Роксана Феликс е най-страхотната жена в леглото. Сега ли? – попита го Роксана. Нежният ти глас бе нисък и закачлив, пропит с толкова замайваща чувственост, че той усети нова вълна от удоволствие да разтърсва тестисите му, които бяха напрегнати и свити, напълно готови. Хауърд се загледа изцъклено в облака на невероятно лъскавата й, черна като нощ коса, в която човек направо можеше да види отражението си. Той измърмори задавено. Да, моля те, да. Сигурен ли си? Бих могла да издържа още десетина минути. Тя би могла да издържи безкрайно дълго дори и с Рудолф Валентино. Господи, едва ли би могла да свърши с него, дори и ако той бе последният останал мъж на света и мастурбацията бе забранена. Моля те, моля те. Той я е умоляваше, докато пенисът му подскачаше под ласките й, а главичката му бе уросена от влага. Нямаше да издържи и 10 секунди повече, камо ли 10 минути. Трябва да свърша. Иначе ще умра. Задавено пророни Хауърт. Владяващо бавно, тя се наведе над проснатото му погръб тяло, застана до него и се плъзна по дължината на възбудения му член с безукорна координация, така че да няма никакво прекъсване между милувките на пръстите й и прегръдката на влагалището й. Хаорт Торн извика от удоволствие. «Няма да умреш, скъпи, но наистина ще идеш в рая», прошепна Роксана Феликс и тогава, с изумление и блажена наслада. Хаорт усети как тя го гали с вътрешните стени на влагалището си. Стегнатите й мускули с напълно контролирани движения го притискаха като втори чифт ръце – докато тя се поклащаше над него, малките изтегнати гърди подскачаха леко, плоският стомах бе блеснал от пот, съвършеното и лице бе сгърчено от силата на нейния оргазъм. Тогава той избухна в нея, оргазмът му го разтърси със силата на буря, накара цялото му тяло да трепери. Това бе най-невероятният, най-страхотният оргазъм, който бе изпитвал някога през живота си. Господи Исусе! Бесилно изтена той. Тя му се усмихваше, ленива, доволна усмивка, като на породисто котенце, което току-що е било нахранено, и Хауърд Торн, милиардер, финансист и един от големите играчи на Уолл -стрит, усети как сърцето му подскача, като на влюбен тинейджър. Толкова си добър, скъпи. Караш ме да се чувствам невероятно. Тихо се обади Роксана Феликс. Торно сети как гордостта му расте пропорционално на набъбналия му пенис преди малко. Усети силен прилив на чисто мъжка сила, сякаш бе някакъв пещерен човек, който бе довлякал най-известния супермодел на света до бърлогата си, тегликия за дългата черна коса и после й бе показал какво наричат истински секс. Възможността Роксана да е имитирала оргазъм изобщо не мина през типично мъжкото съзнание на Хауърд. Представата, че една от най-зашеметяващо красивите жени, които някога бе срещал, може и да не се е прехласнала по неговите уморени, влажни и леко замъглени очи, както и по уредяващата му коса, просто не би му минавала през ума. Скъпа ти си способна да вдъхновиш един мъж за подвизи усмихна и се широко Хауърт. Тръпчинките на дебелите му бузи се задълбочиха от самодоволната му усмивка. Само ако беше свободен, тя въздъхна тихичко и погледна тъжно венчалната му халка. Рокси, Рокси. Измърмори Хауърт и я потупа по коляното, сякаш тя бе любимото му хлапе в училище. По дяволите, толкова се изкушаваше да й обещае да зареже бъни тази фригидна кучка, и да вземе малката сладострастна красавица в дала със себе си. Но той се бе оженил през 50-те години, без брачен договор, а избъни бяха отгледали заедно три деца и тя бе стояла до него през цялото време, докато той бе работил, за да превърне в реалност – Кондор Ойл. Включително и през последните пет години, когато бе разширил бизнеса си в сферата на медиите и недвижимата собственост. Кондор Индастрис – един американски колос, от който обаче Бъни би могла да поиска половината, или поне така бяха казали адвокатите му. Проклети да са женските движения и техните проклети закони за общата собственост. Имаше само едно нещо, което Хауърд Торно обичаше повече от секса, и това бяха парите. Той отново потупа стройния крак на Роксана Феликс. Знаеш, че с удоволствие бих го направил, но просто не мога да причиня това на Бъни. Не ни е било описано да бъдем заедно. Очевидно разстроена, тя се извърна и започна да се облича, но се погрижих за другото, което поиска. Побърза да добави Торн. За всичко. С нощи се обадих на Том. Голдман относно пробните ти снимки. А моите хора са разговаряли с пресата и хората от бранша, дори и с Нью Йорк Таймс. При пристигането ти ще настъпи истински хаос. Напълно загърната в непрозрачния си ален халат на Марк Айсен. Руксана отново се извърна с лице към него а очите из цвят на шоколад бяха блеснали от удоволствие. Той направо остана без дъх от гледката. Наистина ли? Обадил си се на Том Голдман. Да, госпожице, потвърди Торн. Казах му да направи така, че всички да видят пробните ти снимки и да се постарае той самият да изрази подкрепата си за теб. Надяваше се, че звучи подобаващо заплашително. Господи, направо му наредих да те включи в актьорския състав, но той каза, че нещата не ставали така. Роксана преглътна хъпливата реплика, която напираше на езика й. Хауърт Торн не бе бопълтън. С него трябваше да действа внимателно. И защо не? Попита тя, разочаровано, и се нацупи като малко изгубено момиченце. Хауърт я погледна и усети как гневът му към онзи непрокопсан, еврейн, отново се надига в душата му. Господи, скъпа, знам какво си мислиш. Той ръководи проклетата студия. Но има назначен нов президент, една жена – при това тя участваше в няколко благотворителни комитета, заедно с Бъни, и не би могъл да се опита да натрапи Рокси тъкмо на нея. Казва се Елинор Маршал. Изглежда, това е първият ти проект и той не може да пренебрегне нейното право на творчески контрол. Той постави фразата в кавички. Единственият творчески контрол, който струваше нещо за Хауърд Торн, бе онзи, който неговите сметки упражняваха върху счетоводните книжа на компанията му. О, Хауърт, толкова много го искам. Просто не знам какво да правя. Безпомощно пророни Роксана, а по дългите и мигли се появиха сълзи. Той я е погледна и страшно се ядоса на Том Голдман. Щом Роксана Феликс искаше нещо, тя трябваше да го получи. Да върви по дяволите Елинор Маршал, по дяволите всеки, който се изпречеше на пътя й. Ти просто иди в Лос-Анджелис и си свърши работата, скъпа. Ще ти осигуря този филм обещаваш ли, Хауърт? Роксана застана пред него и вдигна глава, за да го погледне с изражението на малко момиченце, вперило очи в дядо Коледа. Малко момиченце, чието разкошни твърди зърна на гърдите сякаш му намигаха през вишнево червения сатен на халата й. За миг Хауърт Торн се замисли за рисковете, които поемаше, в случай, че се забърка в подбора на актьори за определен филм. Един едър финансист, като него, с голям дял акции в студия Артемис, наистина не би трябвало да се занимава с подобни дреболии. А при положение, че именно Роксана Феликс бе момичето, което се опитваше да лансира, ситуацията вече ставаше любопитна, направо подозрителна. Но след това се сети за пръстите, които галеха пениса му, за интимните милувки на влагалището й, за невероятната възбуда, която бе предизвикала него. Роксана Феликс му бе показала трикове, които никоя проститутка, която бе наемал, не бе и сънувала дори. Но тя не бе проститутка, беше световно известен супермодел. Най-скъпо струващото тяло на света. За дебелия, невзрачен на вид Хауърд Торн, тя безбъдната мечта. Обещавам, каза той. В спокойствието и комфорта на салона за първа класа Роксана Феликс мислеше усилено. Това не бе обичайното й поведение. Мисленето оставяше за пътуванията с частен самолет, когато имаше време за подобни неща. Когато се примиряваше с първа класа, Роксана гледаше на пътуването като на поредното шоу. Всяко действие се изчисляваше прецизно. Драматичното появяване съвсем леко закъсняла. Но никога до там, че да задържи излитането на самолета, бе решила, че имиджът на свръхкапризна примадона е от живелица, както и сексапилните, стилни и непретенциозни туалети, които избираше за пътуването. Малките и тъмно-зелени куфари, правени по поръчка на Бонд Стрит, бяха много по-елегантни и шик от скучните стари Гучи или Луи Вюитон. Държеше се внимателно и очтиво с стюардесите. Очарователно, но твърдо молеше да бъде оставена на спокойствие, ако някой противен бизнесмен поискаше автограф, но също толкова чаровно се съгласяваше да даде такъв на 4-годишния му син в крайна сметка имаше дълг към почитателите си. Не бе само обикновен модел. Беше Роксана Феликс, дама, пример за подражание, любимката на Америка. А и никога не се знаеше кой точно пътува в първа класа. Дано не се случеше да направи някакъв гав, докато репортер на Венити Фер може би си води бележки на реда зад нея. Можеше дори да се сопне на някой репортер, без да разбере. Роксана се намръщи. Репортерите се вземаха толкова насериозно. Глупави писачи, които си мислят, че са хора, от които някой се интересува. Вземете, например, онова интервю на Норман Мейлър с Мадона преди няколко години. Писаха повече за Мейлър, отколкото за жената, с която трябваше да говори, а и всичко, което беше чел за нужно да я попита, без защо не е правила голи снимки за секс. Господи, сякаш някой изобщо се интересуваше от Норман Мейлър, този претенциозен дебелак. Както и да е, Днес тя просто нямаше настроение да се занимава с репортери, деца или с когото и да било. Бе накарала да й резервират място в края на празен ред и стюардесите бяха инструктирани да държат простолюдието далеч от нея. Не бе завярване, но нещата не вървяха по план. Започна се с онова обаждане на Дейвид Тобър миналата седмица. Два дни след триумфа и в Чикаго, когато всички от модния свят направо се прескачаха един друг да падат в краката й, обути в сандали с висок ток от Салваторе Ферагамо. Бопълтън направо се бе разтопил от обожание при звъна на доларите, докато телефонът в Юник не спираше да звъни. Джинси Гес, Шанел, новият парфюм на Калвин Клайн. И най-хубавото от всичко, предложението на Ревлон да я покажат. Само нея, в съвсем нова реклама на Червило, най-красивата жена на света, използва Ревлон. Когато го прочете, тя изпита почти еротично удоволствие. Какво бе казал Боб? Нейната коронация. Точно така. Понякога почти си струваше да го търпи човек. Шоуто на Алесандро наистина бе нейната коронация, нейният зенит, върхът на дървото на красотата. Тя, Роксана, най-накрая бе обявена за кралица, бе се качила на трона, който винаги бе знаела, че й принадлежи по право. Когато влезе уверено в Лаймлайт, любимия й клуб в Нью Йорк, диджеят пусна в нейна чест песента на Рупол, супермодел на света, и всички хлапета наоколо я аплодираха, щом ми излезе грациозно на дансинга. Колко ли се измъчваше Синди? Линда сигурно беше бясна. Това съвсем не я вълнуваше. Бе постигнала всичко, за което някога бе мечтала. Що се отнася до нея – всички тези целувки и прегръдки, разменяне на котийки руш, демонстрация на топли чувства от страна на Наоми към Синди си бяха чиста глупост. И бе уверена, че в себе си всички момичета смятат така. Не ставаше дума дали има достатъчно работа за всички, а за превъзходството. За това кой е на върха? Кой може да устои на новите момичета Бранди, Амбър, Меган, Шалум и останалите? Най-дълго. А на специалното представление на Алесандро. Тя, Роксана Феликс, просто бе стъпкала всички с направените си по поръчка сандали. Тогава защо не й бе достатъчно? Наистина не можеше да разбере защо. Просто не можеше да проумее защо насладата от победата бе траяла толкова кратко, колкото един удар на сърцето й, преди всички демони да се върнат обратно, всички онези грозни, натрапчиви мисли, които се бе старала да погребе колкото може по-дълбоко в себе си. Роксана рязко тръсна глава. Не! Нямаше да мисли за това сега. Просто приемаше като факт, че въпреки новите договори, които бе подписала след сензацията при Алесандро и които щяха да й гарантираха живот в първа класа до края на дните й, това просто не бе достатъчно. Осъзна го в момента, в който Дейвид Тобари се обади от Лос Анджелис да я уведоми за проблема. От сам Кендрик, Интернешнъл бяха предложили кандидатурата й за ролята на главната героиня във филм с Зак Мейсън който щеше да бъде режисиран от Фред Флореско. Дори самото споменаване на нейното име и тези на Зак Мейсън и Фред Флореско в едно изречение я бе накарало да потръпне до последната фибра на студеното си перфектно тяло. Зак Мейсън ненавиждаше онази противна музика, която правеха Dark Angel, макар че и се беше налагало да я търпи, докато бомтеше от тон колоните на безбройните ултрамодерни ревю спектакли. Всъщност музиката като цяло не я вълнуваше. Така беше с повечето неща. Но Зак Мейсън бе идолът на милиони хлапета по света, секс символ и пророк в едно тяло. Мнозина от познатите й бяха реагирали на разделата на Dark Angel така, сякаш повторно бяха застреляли Джон Кенеди в Далас. Той определеше облика на своето поколение. А Фред Флореско не само бе най-търсеният най-комерциален режисьор след Спилбърг, но и определено се ползваше с най-много доверие, той бе единственият от поколението Х, който наистина успя да остави значима следа в съзнанието на американците. Да партнира на Зак Мейсън във филм на Фред Флореско, това означаваше, че ще престане да бъде просто една манекенка. Щеше да превъзхожда дори и най-голямата световна знаменитост. Да, мислеше си Роксана, може би именно това бе разбрала, че докато е само модел, съвършеното и лице и съвършеното и тяло щяха да бъдат известни. Но не и тя самата. Тя беше никоя. Никой не се интересуваше от мнението й за каквото и да било, нито какво смята да прави, след като приключи с кариерата на модел. Господи! Помисли си тя. Това е все едно да не си известен. Статутът на филмова звезда щеше да й донесе далеч повече популярност. И Слава, в мига в който осъзна това, тя разбра, че трябва да го има. Демоните бяха закръжили около нея като тъмен облак от черни прилепи. Цялото удоволствие, което й бе останало след триумфа на ревюто на Алесандро, се бе превърнало в пепел. И тък му в този момент Тобария бе информирал, че Артемис са заявили, че не се интересуват от нея. Но той щял да се опита да ги накара да видят нейни пробни снимки. «Сигурно не съм те чула добре», бе казала тя, докато сърцето й биеше лудо от обзелия страх. Стори ми се да казваш, че ще се опиташ да ги накараш да видят мои пробни снимки. Гласът ти бе като охладен от течен азот. Тобър се бе държал почтително, но бе устоял позицията си. Бопълтън направо припадаше, когато тя използваше такъв тон. Да, така казах. И ще направя всичко по силите си, Роксана, но не мога да гарантирам, че ще видят пробните ти снимки. Казваш ми, че аз трябва да си направя пробни снимки. Имаш ли представа колко реклами съм направила? И се опитваш да ми кажеш, че дори и да приема тази лудост, Артемис може дори да не ги погледнат. Тази Елинор Маршал да не би да ме бърка с някоя друга. Тобър не се бе огънал. Аз, т.е. ние сме извънредно поласкани, че имаме шанса да те представляваме, Руксана. Ти си най-красивата жена на планетата и аз знам, че си и една от най-талантливите. Подтекстът не й обягна. Но, за съжаление, филмовата индустрия изисква съвсем различни умения. Трябва да ги убедим, че ги притежаваш. И после бе добавил вълшебната фраза. Но аз знам, че ти обичаш предизвикателствата. О, да, помисли си Роксана. Да, наистина ги обичам. И това ще бъде играчка в сравнение с истинските предизвикателства, пред които вече съм се изправила. Такива, каквито ти не можеш да си представиш, калифорниецо дори и в най-ужасните си кошмари. Ще направя пробните снимки, Дейвид. Спокойно каза тя. Ти само ги занеси в Артемис. Ще ги разгледат. Вече се бе сетила за Хауърд Торн, един от многото мъже с огромна власт, твърде глупави и твърде женени, чието имена пазеше в малкото си черно тефтерче. Мъже, с които понякога правеше секс и които и правеха услуги, когато и потрябваха такива. Хауърд Торн бе един от най-полезните. Вързан за съпругата си с белезници за милиарди долари, той определено нямаше да й създава проблеми или да я безпокои прекалено често, а неговият огромен холдингов конгломерат Condor Industries. И бе помогнал да се издигне в кариерата посредством списания, козметични договори и безброй дребни и любезни коментари в престижните клубове. Естествено, Хауърд бе запленен от нея и всеки път, когато правеше секс с него, тя се стараеше да е по-хубава от предишния. Подобно на всички останали нейни богати приятели, Хауърд си мислеше, че е единствен. Слава Богу! Презрително си помисли Роксана, че едно момиче може да разчита поне на някои неща в живота. Суетата на мъжете бе световен ресурс, който никога нямаше да се изчерпи. Хауърд Торн бе купил 15% от студия Артемис миналата година. Ще ги разгледат, повтори с въпросителен тон Тобър. Да. Добре. Отвърна Тобър, без да настоява повече. Тя се радваше, че двамата се разбират, защото се бе озовала в позиция, която и бе непозната от доста години насам. Чувстваше се безпомощна. Не можеше да заплаши Дейвид Тобър, че ще го уволни, защото за разлика от Юник, тя не бе единственият клиент на сам Кендрик Интернешънъл. Господи, доколкото можеше да прецени по думите им – Явно дори не бе сред важните им клиенти. Както и да е, сам Кендрик разполагаха с Зак Мейсън и Фред Флореско и това бе идеалният филм, този в който тя искаше да участва. Това вече го знаеше. Не би било проблем да се намери просто някакъв филм. Но тя искаше именно този филм. Филмът с главна буква. Затова миналата седмица бе отделила време да направи пробните снимки и тази сутрин бе показала къщи от рая на онзи дебел банкер вече работеше, бореше се за филма. Роксана имаше нужда от него и ако за това бе нужно да спи с Хауър Торн, именно това и щеше да направи. Ненавиждаше го, но сутринта се бе любила с него, сякаш беше херезада и от това зависеше живота ти. Самолетът се наклони на една страна и леко сведе нос, за да се приготви за кацане на летището на Лос-Анджелис. Роксана Феликс се загледа в блещукащата мрежа на града, разтлана пред нея като паежина, окичена с искрящи светлинки, които грееха в мрака. Беше много странно. Почувства страх. Седма глава. Джордан Кабът Голдман беше в криза от нерешителност. Завъртя се пред огледалата, които стигаха от пода чак до тавана, без да обръща внимание на отражението на просторната спалня. Огромно легло с бълдахин в стил «Кралица Елизабет». Внесено от Англия – на килима от фина китайска куприна и вграденото джакузи, който бе накарала да сложат в долния край на леглото. Сребърни вази бяха пръснати из стаята с артистична хаотичност, напълнени с бели и жълти рози, които се сменяха всяка сутрин. Пред големите прозорци, разположени в полукръг, имаше полирана махагонова пейка, отрупана с красиви пухкави възглавнички, бродирани в Шотландия. Цялостният ефект бе пълен триумф на богатството над вкуса, напълно в духа на славната традиция на докесата на Уинзур и Джордан бе много горда с творението си, също както се гордееше и с перфектно аранжираните си градини, които бе снабдила със съоръжения за поливане и охрана по последна дума на техниката. Том Голдман не бе изгарял от желание да се ожени, но Джордан Голдман се стараеше да не съжали за решението си. Нито за миг. Затова бе сложено джакузито в спалнята и шкафът, пълен с еротични играчки, скрит зад една етажерка с книги. За това бе и стройното, загоряло, поддържано младо тяло на Джордан, което подскачаше очарователно, докато тя се въртеше в една или друга посока, преструвайки се, че не се любова на себе си, докато вдигаше първо розовия костюм на Шанел а после и роклята в морско синьо на Бил Блас. И двата туалета бяха от толкова зрели дизайнери. Но Джордан знаеше, че нейн дълг бе да афишира положението на съпруга си с туалетите, които носи. В гардероба и вече нямаше нито един чифт джинси, дори и маркови. Толкова бе досадно, че не можеше да накара и Том да направи същото. Ежедневни панталони на Хюго Бос. Това трябваше да облича той, когато искаше да не е строго официален. Розовото бе по-привлекателно, подхождаше чудесно на тена и русата и коса, както и на ослепително белите и зъби, но морско синьото имаше повече тежест, правеше я по-възрастна. Спокойно можеше да мине за 28 годишна в морско синята рокля. Изабел не би се колебала и за миг, завистливо си помисли Джордан, щеше да знае точно какво да облече, още преди да е стигнала до гардероба си. Джордан имаше среща на обяд с Изабел Кендрик. Съпруга на Сам Кендрик, тя бе една от най-влиятелните фигури в обществото от 15 години насам и Джордан изпитваше страхопочитание пред нея. Не я харесваше, разбира се, но това не бе толкова важно. Същественото бе, че Изабел участва във всички важни благотворителни комитети в Лос Анджелис, организираше прословутото парти в нощта на Оскарите, откакто Суифти Лазар бе починал и някак недоловимо и деликатно даваше оценка на всяко ново момиче в обществото и определяше ранга му. Това владяваше Джордан. В крайна сметка нима. Не беше именно тя съпруга на шеф на студия. А Изабел бе само жена на някакъв си агент, макар и доста влиятелен. Но от фактите не можеше да се избяга. А в Лос-Анджелис бе факт, че Изабел властва в обществото. От Сидърс Синай до операта на Сан-Франциско, тя беше член на борда на всяка по-важна организация. Нейните малки вечерни приеми бяха най-търсените и най-масово отразяваните в пресата партита. А на големите и приеми, които бяха истински спектакъл за сезона, летният бал предстоеше в края на месеца. Се завързваха повече контакти, отколкото на фестивала в Кан. Ако президентът Клинтън пристигнеше в града, и искаше да обядва с някой друг освен с Дейвид Гефен, госпожа Самуел Кендрик бе вторият човек в списъка му. Джордан я бе чувала със собствените си уши да бъбри по телефона с първата дама, сякаш са близки приятелки. Да, Хилари, ирландска сионга. Не Хилари, обещавам да поддържам холестерола си във форма. Беше фантастично и Джордан го искаше за себе си. Тя бе съпруга на Том, и тя трябваше да получава такова уважение. Да знаеше колко и завиждат всички, дори и онези, които бяха почти толкова млади, колкото беше тя самата и почти толкова привлекателни. А по-възрастните жени бяха направо зелени от завист. Много жалко. Злобничко си помисли Джордан, докато оглеждаше големите си, изтегнати гърди и стройни бедра. Имали сте своя шанс? Сега е мой ред. В крайна сметка никой не бе посмял да я пренебрегне публично, колкото и да им се бе искало. Намираха се в Лос-Анджелис и в края на краищата тя бе съпругата на шефа на филмова студия, което означаваше, че се ползва с имунитет. Освен това Джордан имаше и известен инстинкт за оцеляване, който й бе служил добре през целия й живот. Знаеше, че не може да се състезава с Изабел Кендрик. Не, тя трябваше да си създаде собствено място в обществото, ново положение, като кралица на новото поколение. Бе започнала да подкрепя по-модерните благотворителни акции, като организираше елегантни балове за събиране на средства, подпомагащи изследванията на спин, спонсорираше походи срещу наркотиците и даваше големи вечери за 500 долара на порция за всеки нашумял в новините проблем. Последната бе истинска победа вечер под лозунга да спрем убийствата на която се събираха пари за борбата срещу войната между бандите в южната част на централен Лос-Анджелис. От тон колоните звучеше тихо рап музика, докато тозарите от развлекателния бизнес отпиваха Дом Периньон и похапваха хайвер и блини. Много жалко, че не бе успяла да накара Спайкли и да дойде. Нито дори да отговори на поканата из с позлатени ръбчета. Но пък всички знаеха, колко е трудно да се общува с него. Нейна светлост, принцеса Каролин от Монако бе почетен гост. Каква приятна промяна след онази малка развратница Стефани. Да, беше истински триумф и Джордан бе успяла да настани Изабел до себе си и да се къпе в одобрението й. Имаше само един момент в онази вечеря, който успя да помрачи щастието й и който бе причина да помоли Изабел да отдели малко от времето си днес. Но след като ловко се бе настанила редом до, а не срещу Изабел Кендрик, в обществото на Лос-Анджелис, Джордан Кабът Голдман бе спечелила важно предимство. Изабел се превръщаше в нейн покровител. лек подскок, при който загорялото и дупе се отрази в огледалото. Стегнато и високо, докато се завърташе, Джордан метна тъмно синята рокля на креслото в стил регент и избра костюма на Шанел. Идеален за среща на обяд. Човек със сигурност не можеше да сбърка с Шанел госпожо Кендрик, много се радвам да ви видя. Насам, моля, угодничеше салонният управител, докато ловко насочваше Изабел към главната зала на ресторанта и втората по важност маса в нея. В друг случай би възразила. Изабел имаше огромно влияние в Мортънс, но тренираното й око почти мигновено забеляза Мадона и Абел Ферара, седнали на мястото, което обикновено заемаше тя. «Е, какво пък?» каза си тя. Цест Ловай. Тя приглади тънкото си кашмирено сако на Ралф Лоран, напълно уверена в елегантния си вид. На 38 Изабел красеше всички класации за най-добре облечена дама в страната. Кестенявите и кадрици бяха прибрани в спретната елегантна къса прическа, а малкото сиви кичури чудесно се скриваха всеки месец от Дино Кастони, предпочитания стилист в Беверли Хилс за тази година. Дерматологът имаше грижата кожата й да е с отлична за възрастта и еластичност. И тъй като Изабел по-скоро би умряла, отколкото да се унизи с посещение на обществен фитнес център, Лиск Сантия, нейната фанатично предана и дискретна лична треньорка, и Марго Гис, главен готвач на вегетарианската кухня в дома на Кендрик, поддържаха в чудесна форма стройното и тяло. Зелените очи на Изабел, на които идеално подхождаха изумрудените обици, веднага се спряха на Джордан Голдман. Скъпата Джордан, помисли си тя, толкова много се старае. Но Розов Шанел за блондинка, толкова е явно, такава липса на въображение. По-младата жена стана да я поздрави и двете се приведоха леко, като всяка целуна шумно въздуха непосредствено до бузата на другата. Изабел колко мило от твоя страна, че прие. Любезничеше Джордан, като се надяваше, че е улучила подходящата среда между благодарност и сдържаност. Сигурно си ужасно заета, след като до партито остават само две седмици. Истински кошмар. Съгласи се, Изабел. Цветята ми причиняват безброй главоболия. Непременно трябва да ми дадеш името на онзи доставчик, когато използва за последната вечеря. Грейнала от удоволствие, Джордан обеща да го издири, докато Изабел си поръчваше салата, цезар и минерална вода. И за мен същото. Благодаря. Какво ли ще правим, ако някога им се свършат салатите, цезар? Пошегува се Изабел. Джордан се засмя малко пресилено. Последва неловка тишина. Изабел погледна младата жена изпитателно, усетила как любопитството й се пробужда. Господи, нещо не бе наред. Бе предположила, че този обяд е обичайната маневра, ново свидетелство за уважение от страна на Джордан, вероятно с надеждата да се сближи още повече с нея, след като сам явно готвеше някаква сделка с Артемис. Нито за миг не бе хрумнало, че Джордан може наистина да иска да обсъди нещо, но нямаше никакво съмнение. Това колебание, притесненото изчервяване, начинът по който дразнещо красивите и сини очи непрекъснато се свеждаха към масата. И тъй като Джордан нямаше собствена кариера, това означаваше. Проблеми с Том бяха женени едва от година. Изабел усети непознато вълнение. Какъв ли проблем се канеше да сподели малката хубавица? Как очакваше да й помогне Изабел? И щеше ли да го направи тя? Трябваше ли? Всъщност, искаше ли Джордан Кабът да остане омъжена за Том? Със светкавичната скорост, с която вземаше всички важни решения, Изабел сметна, че да, вероятно искаше. Джордан може и да бе досадно млада и глупава, както и притеснително сексапилна, но бе засвидетелствала подобаваща почет към Изабел. Не представляваше заплаха за нея. Кой би могъл да каже каква щеше да се окаже една следваща госпожа Голдман, колко далеч би се опитала да стигне заместничката на Джордан? По-добре познатото зло. Скъпа моя, Виждам, че има нещо, което искаш да ми кажеш. Внимателно подхвана Изабел, без да се впечатлява от изненадания вид на Джордан. О, тя наистина нямаше представа колко е прозрачна. Не се притеснявай. Надявам се само, че ще мога да ти помогна. За какво са приятелите в крайна сметка? Става дума за Том. Каза Джордан, като се мъчеше да прикрие удоволствието си от факта, че именно Изабел Кендрик я питаше за какво са приятелите. Наистина ли? Нямах представа. Мислех, че нещата между вас вървят чудесно. Става дума за Елинор Маршал, горчиво каза Джордан. Ето, каза го, мисълта, която я турмозеше месеци наред, докато се чудеше какво да прави, ако изобщо трябваше да се направи нещо, и се питаше дали просто не си въобразява. Отдавна бе обмисляла да помоли за съвет Изабел, но бе устоявала на изкушението до последния възможен миг. Все пак не само бе опасно да споделяш личните си тревоги с когото и да било, но имаше и голяма доза срам. В крайна сметка, как би могла именно тя, Джордан Кабът, на 24 и най-младата съпруга в Холивуд, с дългата си руса коса и фигура като на актриса в Спасители на плажа. Тя, която бе доставила такива невероятни сексуални наслади на Том Голдман, че той бе предложил само след три месеца как би могла тя да признае, че е загрижена за чувствата на съпруга си към някаква нещастница с нищожен бюст и повече от 10 години по-стара от нея. Отначало дори не бе съзряла опасността, защото просто не можеше да си я представи. Двамата с Том толкова си подхождаха в леглото, всъщност тя бе всичко, за което той бе мечтал. Много се бе старала да е така, а и той бе работил заедно с тази маршал през всички онези години, в които е бил Ерген, и въпреки това никога не бяха имали връзка. Освен това, Елинор бе на 38, почти на 40. Кой нормален мъж би я сметнал за привлекателна? Това се питаше Джордан всяка вечер, докато оглеждаше собственото си съвършено и младо тяло в огледалото и навсякъде втриваше Лусион за тяло на Дона Каран, чийто му чувствен аромат възбуждаше Том невероятно силно. Дали Елинор Маршал владееше онзи малък трик в горещата вана, при който тя се надигаше леко над водата и притискаше топлата си, влажна плът в основата на гръбнака му, след което започваше да се отърква нагоре-надолу в него, докато той не се извърнеше, стенещ страстно и не я обладаеше на място. Не, едва ли. Тази жена дори не носеше прилепнали по тялото дрехи, когато идваше на вечеря, макар фигурата и да не бе лоша. Дори не флиртуваше с Том, когато им идваха на гости. Това Джордан бе абсолютно сигурна. И все пак тя не откъсваше нито за миг погледа си от нея. Но въпреки това имаше проблем. Забелязваше го в погледа на Том, който следеше Елинор на масата, гледаше я, когато ставаше да си вземе нещо от бюфета. Личеше си от факта, че той винаги страшно много се интересуваше от всичко, което тя казваше, сякаш работата бе единственото важно нещо смееше се на всички нейни шиги, сякаш бяха невероятно забавни. Вярно, положението не бе критично. Тя знаеше, че все още може да го възбуди силно, дори да седи на една и съща маса с Елинор, само като пъхне ръка под покривката или да му позволи да зърне само за миг, че не носи бикини, докато кръстосваше и сваляше крака, така че само той да я види. Той имаше нужда от нейната чувственост. Тя го караше да се чувства истински мъж. Сами го казваше много често. Тогава защо Том бе настроен толкова недружелюбно към Пол Халфин? Никога не се държеше грубо. Дори напротив, винаги предлагаше на Пол да му допълни чашата или му задаваше досадни въпроси за инвестиционното банкерство. Човек оставаше с неловкото усещане, че той се опитва да докаже нещо. Но тя, Джордан, забелязваше как тялото му се стяга, Очите му се присвиват леко и непрекъснато следи с поглед Елинор. Значи се бе овлякал по нея. Това все пак можеше да се преживее, но напоследък бяха започнали да се карат. Том бе станал толкова рязък, сякаш изобщо не се интересуваше от къщата, или от приемите им, или от каквото и да било. Освен от секса. Сега сексът бе единственият начин, по който общуваше с нея. Дори бе отказал да спазва диетата на притикин, на която тя го бе подложила и беше станал толкова груб. Например, онази вечер, миналата седмица, когато бяха поканени от семейство Девирс, тя бе украсила кремавата си копринена рокля с малката брошка, която изразяваше солидарност с борбата срещу спин. Брошката бе цялата обсипана с рубини и беше оформена като панделка. А той здравата и себе е досъл и я бе попитал кога за последен път е посетила отделение за болни от спин, или е участвала като доброволец в някой консултативен център. Джордан се бе разплакала и го бе обвинила, че сигурно очаква от нея да си намери работа и вероятно смята, че не е толкова добра, колкото жените, с които той работи, само защото се е посветила на грижите за дома и семейството. Том се бе размекнал и напълно се бе разкаял. Той също искаше семейство. Знаеше колко е разочарована, задето още не е забременяла и веднага й предложи да се поупражнят. Тя потрепери в розовия си туалет на Шанел. Слава Богу, Том изобщо не подозираше за малките бели хапчета, които криеше в един кухненски шкаф. Така се бяха сдобрили след онова скарване. Но нямаше как да не се пита защо той е толкова раздразнителен. И непрекъснато канеше Елинор и Пол на гости. Ол Джордан Кабът Голдман наистина бе много разтревожена. И никога нямаше да спомене пред Изабел или пред когото и да било други го за последна капка, която бе преляла чашата. Миналата сряда тя се бе събудила от мърморенето му на сън, бе се обърнала под черните копринени чершафи, пратези и бе забелязала огромната му ерекция. Бе почти готова да го поеме в уста, да го събуди по начина, по който той обожаваше и да превърне съня му в реалност, когато той бе потръпнал силно, извивайки леко гръб и бе прошепнал «Елинор, Джордан бе замръзнала на място. Съпругът ти лежеше до нея. 24 годишна, красавица от световна класа, мечта за всеки мъж и сънуваше еротични сънища за някаква кариеристка на средна възраст с бели кичури в косата. Още рано призори се бе обадила на Изабел Кендрик. Елинор Маршал ли? Обади се сега Изабел и се приведе леко напред, шокирана. О, не е казал нищо. Не са направили нищо деликатно поясни Джордан. Но си забелязала знаците. Притесняваш се. О, скъпа моя, много правилно постъпи, като реши да се обърнеш към мен. Тихо каза Изабел, пресегна се през масата и потупа ръката й. Елинор, невъзможно. Достатъчно е да погледнеш само Джордан. Но, от друга страна, веднага щом тя го изрече, толкова много неща си дойдоха на мястото, Мислеше си Изабел Кендрик, а сърцето й биеше ускорено. Спомняше си най-различни приеми, на които ги бе виждала заедно. Възможно ли бе през цялото това време да са били в една и съща студия и да не са имали връзка? Но разбира се, че бе възможно. Ама, че отвратителна мисъл. Елинор Маршал. О, Господи, това наистина бе прекалено. Знам, че сигурно те поставям в ужасно положение. Изабел, едва шепнеше Джордан. Тъй като я е познаваш толкова отдавна. Въпросителният тон увисна във въздуха, но Изабел, поне в този случай, не бе склонна да държи в напрежение събеседничката си. Да, това е вярно, но въпросът е морален, нали така? В крайна сметка ти си му съпруга. Джордан енергично кимна с фризираната си руса глава и Изабел добави. Аз, скъпата Елинор, тя работи толкова много. Сигурна съм, че не би искала никакви неприятности. Когато сервираха салатите им, Джордан най-сетне въздъхна почти замаяна от изпитаното облегчение. Не можеше да сбърка тона на Изабел. Тя мразеше Елинор Маршал, вероятно дори по-силно, отколкото самата Джордан я мразеше. Всъщност, като се замисляше, не бе ли чувала някакви приказки от другите момичета за това, как Елинор все отхвърляла поканите от страна на Изабел за участие в някой комитет под предлог, че била прекалено заета. Сякаш само тя е заета. Презрително си помисли Джордан. Всички имаха неща за вършене. Обличането по подходящ начин изискваше инвестиране на време. А и разбира се, всички активно участваха в благотворителни акции, защото благотворителността бе нещо много важно. Естествено, Изабел съвсем не е останала очарована, че не й обръщат подобаващо внимание. И докато Джордан се взираше в нея през масата, забеляза още нещо – Двете с Елинор не бяха ли горе-долу на една възраст. Това означаваше, осъзна тя, че Изабел ненавижда Елинор не само заради високомерието й. Истината бе, че Изабел нямаше никакво влияние над Елинор, защото тази жена просто не се интересуваше от социалния живот. Изабел ненавиждаше Елинор, задето тя работи, задето е работещо момиче, което в момента разполага с власт, при това истинска власт в Холивуд. Елинор бе истинска властваща кралица, а не съпруга на крал, и точно това бе причината, поради която Изабел Кендрик я мразеше. Нямаше начин да й позволи на всичко отгоре да се омъжи за Том. Това щеше да е черешката на тортата, окончателен триумф, който Изабел, изпълнена с омраза и гняв, не би й позволила да постигне. Двете жени се спогледаха и в очите им се четеше пълно разбирателство. Ще ме извиниш ли, ако говоря направо? Обади се, Изабел. Джордан, трябва да разбереш, че мъжете са сексуални създания. Изрече го с такъв тон, сякаш ставаше дума за нещо гадно, което е открила залепено за подметката на обувката си. Независимо колко много имат, все искат нещо различно. Без значение колко нелепо е желанието им. И двете си представиха Елинор Маршал и я сравниха с Джордан. Сравнението не бе в полза на първата. Знам, че ще ти е трудно да приемеш истината, скъпа, след като си толкова отскоро омъжена, но трябва да се научиш да не обръщаш внимание на малките им прегрешения. Мъжете са просто устроени същества, всъщност те не могат да се сдържат. Изабел загърби с лека ръка изневерите и предателството и леко се засмя, уверена, че Джордан попива всяка нейна дума. Добре, поне щеше да вразуми хлапето. Истинският проблем не бяха досадните малки развлечения, които си намираха съпрузите им, а състоянието на самия брак. В крайна сметка всичко се основаваше на брака и се въртеше около него. Една разведена кралица бе детронирана кралица, разбрала го бе преди 10 години, хладнокръвно, категорично, горе-долу по същото време, когато бе забелязала как любовта изчезва от връзката й. Тогава бе започнал възходът и в обществото в ролята на идеалната домакиня. Осъзнала, че сам вече не я цени като жена. Изабел бе разпознала друго негово желание – изгарещата, необоздана, жестока амбиция, която го тласкаше напред ден след ден. Бе се заела да му помага да задоволи тази нужда, да се превърне в лавица в светските среди, така че сам Кендрик да не може да се разведе с нея – да не може да я напусне, защото бизнесът му щеше да пострада, ако не я нямаше. Сам продължаваше да има дискретни връзки, а тя непрекъснато организираше изискани приеми. Любовта и надеждата бяха огаснали в нея преди много време, но все още бе богата, с елегантен стил и все още предизвикваше уважение в този град. Все още бе омъжена. Какво да направя? Попита е Джордан. В подобни случаи има само един отговор, скъпа. Дай му онова, което трябва да даде всяка съпруга. И което другата жена не може. Имаш предвид? Да, бебе. Осма глава. Кевин Скотт имаше лош ден. Поредният. Всъщност очертаваше се една доста тежка седмица. След онази проклета среща в Артемис в четвъртък, в отдела му цареше пълен хаос. Още десет, които Елзи смята, че трябва да погледнеш. Задъхано каза Катрин, английската му асистентка след като се дотътри в кабинета му. Тътреше се, защото мъкнеше цял куп сценарии, притискайки ги до костеливото си тяло, а обикновено бледото и лице бе почервеняло от физическото усилие. Кевин махна уморено към единствения ъгъл на бюрото, останал непокрит с ръкописи. С тези ставаха 35. Те трябваше да бъдат прегледани до края на седмицата, а до тогава със сигурност щяха да се появят и други. Много други. Тези, които се намираха на бюрото му, бяха представителни за многообразието от стотиците ръкописи, които бяха успели да стигнат само до подчинените му. Оръфани, нови новинички, напечатани на тънка хартия, подвързани в прозрачно фолио или с кожени корици. А някои бяха с кожени корици и штамповани. Към други имаше щедри подаръци, като например малки котийки с кубински пури или чифт копчета за ръкавели от чисто злато. Именно тях винаги се изкушаваше да изхвърли най-напред. Но, уви, системата не работеше така. Да речем, че изхвърляше онзи екземпляр, написан на розов пергамент с писалка Монблан, привързана към ръкописа с оранжева панделка. С неговия късмет щеше да се окаже, че това е някой нов Джурасик парк. Това, че авторът бе вулгарен глупак, не означаваше, че сценарият непременно е неизползваем. В крайна сметка, ако питаха Кевин, всички автори на сценарии по дефиниция бяха вулгарни глупаци. Но в този груп и вулгарен свят, мнозина от тях бяха твърде добре платени. Той взимаше процент от това добро заплащане, което обикновенно му помагаше да преглътне факта, че трябва да се рови из буклуците им, за да си изкарва прехраната. Днес обаче ситуацията не бе такава. Къде отиде? Питаше се Кевин любовта към литературата. Какво стана с деликатната чувствителност и изящното слово? Ех, ако можеше да представлява някой като Пруст или Джойс, да продава майсторски творби за големи суми. Или поне някой като Норман Мейлър. Кевин Скот бе на 55 и преди много години бе получил образованието си в Англия. Как биха се срамували от него старите му учители в Итън? Как биха се стреснали професорите му в Оксфорд? считаше себе си за джентълмен в един свят, завладян от грубияни, създаващи долнопробна литература от глупаци, които искат Джудит Кранц, Джон Гришам и Форест Гъмп. Дори президентът на Съединените щати бе поканил поп-група да свири на бала по случай встъпването си в длъжност. Просто нямаше край. А сега и той самият бе забъркан в това недостойно състезание. За известно време поне бе успял да си създаде малък оазис на здравия разум насред лудницата в Холивуд. Макар неприятните занимания с сценариите да не можеха да се избегнат напълно, неговият литературен отдел бе успял да работи почти изцяло върху качествени филми, като в резултат бе спечелил цяла поредица награди Оскар за оригинален сценарий и адаптация, предизвикващи зависта на останалите големи агенции. Макар и отделът да не бе докарал чак толкова големи финансови печалби сам по себе си, оскарите и златните глобуси бяха привлекли много талантливи актьори и режисьори към сам, а от време на време някои от противните хлапета, които му бяха подчинени. Всичките пряко назначени от сам или майк Кембъл. Продаваше някои сценари, пълен с насилие или порнография на Колумбия, или Парамунт. И така излизаха начисто. По този начин Кевин бе толериран и му бе позволено да върши по-сериозната си работа, да продава книги в Нью Йорк. Напоследък всичко това си бе отишло безвъзвратно. След приключването на филмите от типа «Пълен пакет», сам бе започнал все повече да го притиска за комерциални сценарии. Амбициозният малък на Халник Тобър също бе влушил положението. Но срещата в Артемис бе краят. Нарежданията отгоре бяха ясни и категорични – Трябваше им сценарии за рок-звездата и то на мига. От обежището си в климатизирания и шумоизолиран кабинет Кевин можеше да види тълпите от хора, които крачеха отвън. Мнозина понесли подвързани ръкописи или пакети. Виждаше как устите им се отварят и затварят без звук, докато спореха сърдито с измъчените асистенти и някои от по-младшите агенти. Пристигаха цялата сутрин, Нещастници, които се намираха на дъното на пирамидата, неизвестни писатели, които нямаха връзки и никаква слава, нищо повече от някоя статия в местния вестник на някое забутано градче в Алабама. Но въпреки това, всеки от тези наивници си въобразяваше, че вски ще останат впечатлени от смелостта и дръзкия им дух, ако лично штурмуват портите на агенцията. Прекалено много филми са гледали, мислеше си Кевин позволявайки си изблик на иронично високомерие. Появяваха се тук като пеещи телеграми, с огромни букети цветя, стиснали панделките на безброй балони. Един дори, да пази Господ, бе изпратил стрипти из Йорка. Спомни си как я бе видял да поклаща пискюлите си пред смаяното лице на горката Катрин, след което и бе подала сценария, стиснала го здраво с кърваво червените си ногти, преди охилените служители от охраната на ски да я изхвърлят на улицата. Бе открил, че няма абсолютно никаква граница за униженията в този бизнес. И въпреки това, самото количество на тези мизерни ръкописи го бе изненадало до някъде. Новината за срещата в Артемис явно бе изтекла минути след края й, защото в момента, в който се прибра с лимузината в офиса си в Ски, завари на бюрото си списък с 10 обаждания относно проекта Мейсън Флореско, а първият сценарий за Рок Звезда който води двойствен живот като сексуално извратен сериен убиец, се бе появил час по-късно. Все едно бяха сложили рекламно табло на Сансет и бяха пуснали обява в Дейли Вараяти. Забравете за информационната супермагистрала. Клюките в света на шоу-бизнеса бяха най-ефикасният начин за комуникация във Вселената, защото до края на деня всеки начинаещ дръскач в Лос-Анджели знаеше всичко за срещата. И до понеделник 600 от тези нещастници бяха написали сценарии за филм през уикенда. Но при все това нито един не ставаше. Господин Скот. Катрин му звънеше от бюрото си. Какво има? рязко се обади Кевин и изхвърли още един куп прилежно напечатани страници на пода. Кощето бе загубило неравната битка още сутринта. Затова сега просто мяташе всичко на пода, да го събират чистачите. Нали ти казах, никакви телефонни обаждания. Но сър отново се обажда господин Тобър. Настоява да го свържа с вас, тихо каза Катрин, а в гласа й се долавеше отчаяние. Не, подяволите Катрин. Скот усети как кръвното му налягане се вдига. По две обаждания на час от сам и едно от майк. А сега и това, онзи противен дребен жабок Тобър, смяташе, че има право да притеснява един шеф на отдел особено добър, при никакви обстоятелства. Ясен ли съм? Да, сър, покорно промълви Катрин. Той тръщна слушалката и се опита да се съсредоточи върху следващия сценарий – страстен рок. Постепенно появяване в кадър. Интериор. Зад колисите. пробен клуб. Множество различни ракурси. Една гола жена е завързана с червено въже за две големи тон колони. Зик и Бърти стоят в страни и гледат как един доберман пинчер я лиже между краката. С тежка въздишка Кевин Скот взе ръкописа и го метна зад гърба си, без да го погледне повече. Добре ли си, скъпа? Сервитьорката огледа Меган с искрена загриженост. През повечето време бе прекалено заета или достатъчно закоравяла, за да се тревожи за проблемите на клиентите. Проститутки с празни очи, които се отбиваха с насинените си лица и поръчваха кафе, или безработни типове с уръфани дрехи, които идваха за ефтини хамбургери и бира. По-добре да не разговаряш и да не се забъркваш. Така човек се натоварваше емоционално, а и трябваше да си тръгнат по-бързо, за да може да обслужи някой друг. В ефтини кафенета като това печалбата идваше от оборота. Обслужваш ги и после ги изхвърляш. Подяволите тук да не е айви. Но в това момиче имаше нещо трогателно. Може би малко невзрачно и пълничко, но си бе поръчало обяд. А после едва го бе докоснало, само пиеше кафе след кафе и седеше там разтреперано. Изглеждаше толкова невинно по свой начин. Безпомощно и изгубено. Може би беше отскоро в града. «Моля?» «О, няма нищо!» «Добре съм!» Отвърна Меган и се усмихна леко, за да подкрепи лъжата. Сервитьорката се поколеба, постоя наблизо, но какво би могла да направи? Щом не иска да приказва. Ами добре тогава. Щом си сигурна. Каза тя и се отдалечи. Господи, колко прозрачна съм само, измъчено си помисли Меган. Бе дошла преди половин час и си бе поръчала обяд, изпълнена с решителност, възбуда и нервност, приливаща от вълнение. В крайна сметка това беше. Бе си взела почивен ден, Колкото и да не изсещеше да ядосва господин Дженкинс, бе извадила оригиналното копие на Виш Светлината от специалното му скривалище в дъното на претъпкания шкаф и се канеше да се изправи и да штурмува прословутите двери на сам Кендрик Интернешанал с сценарий в ръка, за да направят те своя филм, а тя да сбъдне мечтата си. Ха, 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 каква шега, господи! Бе избрала кафенето при Пит не случайно въпреки че бе претъпкано и шумно, мръсно и пълно с безделници, то се намираше точно на сансет и през замърсените му прозорци можеше да наблюдава безупречно чистата черна мраморна фасада на сградата на ски, да следи влизането и излизането на агентите и да се настройва психически. Меган си спомни колко чудесна и себе бе сторила тази идея. Така щеше да се вдъхнови, да събере кораж, за да нахлуе там и просто да ги разбие не стана точно така. От мига, в който седна там, в 11.30, Меган наблюдаваше с все по-голям ужас потока от хора. Мъже, жени и както може да се предположи. Всички стиснали сценарии или пакети, които явно съдържаха сценарии, или куфарчета, в които сигурно имаше сценарии, да минават неспирно през вратите. Някои бяха облечени невероятно странно, Както, например, онази червено коса жена с дълго пълто и обувки с много висок ток. Меган наблюдава с някакво нездраво любопитство, как я изхвърлиха обратно на улицата съвсем гола, като изключим пискюлите на гърдите и златистата лента около слабините, но все така стиснала сценария. Влизаха и веднага излизаха, проклинаха, поуправяха дрехите си и все така стискаха сценариите си. Видя как някои се опитваха да предупредят другите, които идваха но те просто ги проклинаха и хлътваха вътре да изпробват късмета си. Планът, който бе смятала за уникален, явно бе хрумнал и на другите и сега виждаше как всеки самозван писател в Лос Анджелис опитва същия подход пред очите й и се проваля. Глупаци, нали? Подхвърли сервитьорката, като допълваше чашата й. Какви хора само? Какви хора? Съгласи се Меган. Питаше се дали е била толкова наивна като малка, или е развила този талант напоследък. Какво щеше да прави сега? Седеше тук с сценария си срещу сградата на Ски, с най-подходящата история за техния проект и нямаше абсолютно никакъв начин да ги накара да го прочетат. Над главата си Дейвид Тобър можеше да види на зъбените върхове на скалите край брега, декорирани с няколко зелени храста, увиснали опасно върху скалната стена, явно решени да оцелеят и пораснат. Независимо от неблагоприятната среда, за миг се съсредоточи върху тях, съчувстваше им. Заприличаха му на агенти. Но нямаше много време да размишлява над съдбата на зеленината в Малибо. Пенисът не му позволяваше. Не му оставаха много сили да мисли за друго, освен за очевидното. Масивните, идеално оформени силиконови гърди на Глория, които подскачаха изкусително пред очите му, а кръгленото й дупе се полюшваше напред-назад, докато тя танцуваше за него, после извръщаше към него дългите си стройни бедра, за да види той отблизо копринените кистеняви косъмчета, покриващи слабините, влажни от възбудата й. Господи, колко го възбуждаше! Стриптиз на плажа, френска любов в Ламборгинито, когато бе отбил в страни от пътя, за да поговори с сам Кендрик и да му изложи позицията си за Кевин Скотт. Пенисът му запулсира още по-силно, когато се сети за това как Глория бе издавала онези задавени звуци, които той толкова харесваше да чува, докато му правят фелацио, и как бе закрил микрофона на телефона си в колата, за да не я чуе сам, докато той забиваше ножа си дълбоко в безполезния търбух на Кевин Скот. Старецът го бе засегнал прекалено много и сега щеше да си плати. Представата за това разгорещи още повече кръвта му, и засили желанието и сласната поход, които напираха в пениса му. Господи, Глория бе прекрасна. Вече бе напълно готова за него, слабините й пулсирала все по-близо до лицето му, а златисто кафявите и бедра тръпнеха. Именно това го подлодяваше. Тя го желаеше заради самия него. Разбира се, Дейвид обичаше и секса с малките красавици, онези холивудски момичета, които се стремяха към властта му, и които биха направили каквото им поискаше, независимо дали ставаше дума за това да доведат приятелките си за голяма оргия, или да правят секс с някой от неговите приятели пред очите му. Това носеше съвсем друга тръпка, която нямаше нищо общо с желанието. Но тази жена бе нещо различно. Тя го желаеше заради самия него, заради мускулестото му, загоряло тяло, светлата коса и големия му пенис. Глория бе корпоративен адвокат и една от най-страстните жени, които познаваше. Желанието й, начинът по който задавено произнасяше името му, когато свършваше, накъсаното й дишане, когато й говореше еротични неща по телефона, всичко това ласкаеше суетата му. По дяволите, двамата си подхождаха чудесно. Той харесваше големите й, червеникаво-кафяви зърна на гърдите и вкуса, който усещаше в устата си, докато връхчета им станеха твърди като изсушени от слънцето стафиди. Възхищаваше се на голямото й, стегнато дупе, което се стесняваше в тъничка талия. Фигурата й бе със съвършената форма на пясъчен часовник. Господи, дупето й бе страхотно и как само го поклащаше и въртеше. Дейвид изръмжа. Пенисът му пулсираше болезнено. Достатъчно. Посегна да я е сграбчи, повалия на пясъка и опипа слабините й. О, Боже! Влажни, сякаш някой бе разлял там цял флакон бебешки лусион. Искаш ли го? Нарочно я дразнеше с въпроса си, докато пръстите му бяха заети да галят устните й и я караха да стене и да се притиска в него. Да, сега, простена тя. Той усети, че трябва да побърза, ако не иска тя да свърши само след миг. Видя как долната част на корема и се стяга и изпъва. Той рязко дръпна ръката си и я завъртя. Така че да застане на ръце и колене. Глория простена. Той пъхна ръка отдолу и бързо, едва ли непокровителствено я погали между краката. Тя знаеше, че не бива да сменя позата, а само вдигна глава и потрепери от възбуда. Ръката му се плъзна към корема й, повдигна я и я нагласи по-удобно. Дейвид усети как цялото й тяло отговаря на докосването му, зърната на великолепните й гърди се втвърдиха още повече, както и тестисите му. Кожата на корема й бе невероятно гореща, стоплена от кръвта й, която пулсираше от страст. Той разпери пръсти, погали я нежно и я е чуда стене. Това бе толкова възбуждащо, да усеща как страстта й буквално изгаря пръстите му. Забеляза блестяща капчица на върха на пениса си. Време бе за главното действие. Дейвид мина зад нея, докато тя се озова приведена отпреде му, като някое диво животно а опойващото ухание на възбудата и се усещаше дори през мириса на скъпия парфюм. Постави длани върху меките извивки на дупето й, за да получи някаква опора. После се наведе напред над гърба и... А пенисът му намери отвора на тялото й, сякаш бе някакво торпедо, насочвано от радар по време на военна маневра. Той влезе съвсем малко, пъхна върха му с около сантиметър навътре, насилвайки се да устои на изкушението да го пъхне целия, и да започне да тласка в разкошното й тяло, докато кръвта му кипне и свърши в нея. Това бе за по-късно. Контрол, контрол. Света майко, изхлипа Глория. Още. Дейвид, господи. Още ли? Тихо попита той и потъна още сантиметр. Сега бе толкова възбудена направо до полуда. Откровено хлипаше от желание да го има. Той потъна с още сантиметр, усмихнат въпреки изгарящата го страст. Хей, по-кротко, скъпа, не става ялчна. Дейвид. Щеше да свърши всеки миг. Той също. Дейвид Тобър излезе от тялото и бавно, докато бе почти напълно навън, а после яростно потъна бързо отново навътре целият, чак до край, и чу възторжения и вик неясно заради изгареща нужда на кръвта му, която топтеше силно в ушите му. Веднага намери точния ритъм, потъваше навътре и отново усети началото на спазмите й, а после стигна и той до онзи ослепителен взрив. О, Господи, Господи, Господи! О, да! Глория се размърда първа, премести се леко напред, за да го освободи и също толкова бързо Тобър се изправи и закупча панталона си. От мъжката колекция на Дона Каран. Много светло бежова вълна. Не искаше да полепва пясък по него. Ролексът му показваше 4 и 5. Време бе да се връща още няколко отказа от страна на онзи нещастник Скот да говори с него по телефона и щеше да нахлуе в кабинета му собствено лично. Знаеше, че този път сам ще го подкрепи. Разполагаха с съвсем ограничено време да сключат тази сделка и той нямаше намерение да позволи на онзи префарцунен и надут глупак да го разиграва, само защото не може да избере поне един добър сценарий от колко. 800 предложения колко бяха получили тази седмица, и той наричаше себе си агент. Писателите бяха отрепки, но дори и те заслужаваха нещо по-добро от Кевин Скот зад гърба си. Глория Рамирес му подаде неговото копие на последния договор с Колин Макалъм, когато се върнаха всеки до своята кола, и Тобър грижливо го прибра в кофърчето си. Стиснаха си ръце делово. Виждаше се, че умът й е вече другаде, заед за следващата среща, следващата сделка приятно е да се работи с теб», каза Дейвид и се усмихна топло. Тя щеше да се върне за още. Той беше добър, наистина добър. «Разбира се», разсеяно отвърна тя, а после добави. «Знаеш ли, Дейвид, що онзи тип Кевин наистина се справя толкова зле, може би ти самият трябва да се хванеш с някой писател. Покажи на сам Кендрик колко е некадърен онзи, като се справиш по-добре от него. Но аз съм филмов агент», бавно каза Дейвид. И какво от това? Той отправи въздушна целувка, докато се настаняваше на кожената седалка с спусната назад облегалка в ламборгинито. Глория бе не само добра в секса, тя беше и много умна жена. Защо не наистина? Само защото не бе правено до сега, не означаваше, че не може да опита. По целия път, докато караше по магистралата Санта Моника, идеята озряваше в съзнанието му и до толкова го завладя, че дори не му се наложи да пусне касетата с музика за медитация. Ако успееше да намери сценарист за филма, това щеше да е краят на Кевин Скотт. Щеше да вкара в сценария роля, която толкова да подхожда на Роксана Феликс, че да се наложи да вземат и нея. Щеше да представлява актьора в главната мъжка роля, актрисата в главната женска роля и сценариста. Литературният отдел щеше да върви по дяволите. Господи! Дейвид Тобър натисна педала на гъста пет без четвърт и потокът от ентусиазирани глупаци най-после бе пресъхнал. Може би всички знаеха, че отделът на Кевин затваря врати точно в пет, защото пеещите телеграми и жените с балони се бяха отказали от играта преди около 20 минути. Телефонът все още звънеше неспирно, но асистентката му успяваше да се справи с него. Кевин зяпаше мрачно огромния куп хартия на бюрото си, който чакаше някой да го занесе до Ролс Ройса му. Трябваше да се опита да прегледа поне 20 от сценариите тази вечер, но вече не го бе грижа. Рядко се бе чувствал толкова доволен, че е дочакал края на работния ден. Не, невъзможно е. Гласът на Катрин по-висок и по-писклив от обичайното долетя до него от към Забеляза тъмния и силует да прегражда пътя към кабинета му. Не можете да влезете. Приемаме само сценари, които са ни били препоръчани от компетентни лица. Някой спореше тихо с нея, някаква млада жена. В бесен Кевин отблъсна стола си назад и скочи на крака. Това наистина преля чашата. Тези хора нямаха никакво възпитание, просто не приемаха не за отговор. Е, щеше да даде на тази жена да разбере, че трябва да се замисли преди да нахлуе в нечий кабинет следващия път. Катрин, какво става тук? Грамогласно попита той, след като рязко отвори вратата. Да, прав беше, някаква пълничка, невзрачна жена стоеше сама в приемната му, самотна измъчена фигура, застанала върху омачкани цветя и останки от спукани балони и опаковачна хартия. Мили Боже, сякаш някакво хлапе бе празнувало рождения си ден тук. Най-добре. Мрачно си помисли той. Всичко да е разчистено, преди да дойде на другата сутрин. Тази млада дама, господин Скот, Опитвах се да й обясня, че не приемаме сценарии, които не са препоръчени от някого. Измъчено каза Катрин: На какво за Бога си мислите, че играете, госпожице? изрева Скот. Момичето се сви, стиснало сценария до гърдите си. Имаме определена политика в тази агенция. Не разбирате ли? Не чухте ли асистентката ми? Не приемаме материали, които не са препоръчани, Но аз скоро пристигнах в града, каза невзрачното момиче. Изглеждаше така, сякаш всеки миг ще заплаче. Как бих могла да получа препоръки, след като всичко, което той забеляза, бе, че тя нямаше намерение да си тръгне. Не приемаме. Направо закрещя Кевин. Какво става тук? Побеснял от ярост, задето го прекъсват, Скот рязко се извърна с лице към нахалника и мигновено усети как кръвното му се покачва още повече. Беше Дейвид Тобър. Моментално забрави за момичето. Имаш ли оговорена среща? Излая Скот, а лицето му бе почервеняло като домат от омраза. Не, сър. Бързо се обади Катрин. Тобър свира мене. Ти не отговори на нито едно от обажданията ми, Кевин. Затова реших да дойда да те видя, да разбера как върви търсенето на сценарии за Зак. Меган, която наблюдаваше безмълвно от мястото си до бюрото, усети как се изчервява. Непознатият, който толкова внезапно бе отклонил цялата ярост на Кевин Скот към себе си, бе самото олицетворение на спокойствието и самообладанието. Яростният изблик на гняв от страна на Скот, който щеше направо да я смаже в фуаето, просто минаваше покрай този тип като нежен летен бриз. Беше толкова мъжествен, толкова самоуверен. Скот не го плашеше и беше толкова красив. Като киноактьор или модел, с гъста светла коса и страхотно мускулисто тяло. Можеше да различи очертанията на бицепсите му под ръкавите на скъпия, бежов вълнен костюм, чийто цвят чудесно контрастираше с златисто кафявия му тен. Сърцето й заби ускорено. Внезапно усети тръпка на парещо желание. Не беше само заради красотата и самоувереността му. Имаше и друго – мъжественост, сексуално излъчване. Нещо в начина по който се движеше, то просто строеше от него. Ако не бе едва пет след обед, Меган би се заклела, че този мъж току-що е правил секс. Остата и пресъхна. Тобър се обърна към момичето, на което Скот се бе разкрещял, усетил, че тя го зяпа. Почувствал бе погледа и върху тила си. Непретенциозно хлапе, срамежливо, трябваше да отслабне малко, но имаше хубаво лице, бледа кожа и дълга черна коса, свита в безформен кок. Гледаше го с месица от благоговение и възторг, а може би и желание. Всъщност не, определено бе желание. Меган сведе очи и се изчерви още повече от притеснение. Когато имам нещо, което сметна за подходящо, кипеше Кевин, ще го покажа насам. После се нахвърли върху Меган. Махай се! Хей, не бързай толкова, намеси се Тобър. Пет пари не даваше за момичето, но той явно тормозеше Кевин. Освен това, го бе погледнала по начин, който му харесваше. Може би младата дама желая да предаде сценарии. Тя, както и милион други, просъска Кевин Скот, който направо не можеше да повярва, че Тобър се осмелява да му противоречи. В този отдел не приемаме материали, които не са придвижени от препоръки. Меган гледаше Дейвид Тобър, затейла дъх. Той я е огледа бавно, преценяващо. Беше като миловка, сякаш нежни ръце, изучаваха тялото й. Зърната на гърдите й настръхнаха. Обзалагам се, че си чакала цял ден, за да дойдеш тук. Изчакала си да минат всички други. Обърна се Тобър към нея, налучкал съвсем точно. Тя изглеждаше отчаяна и изпълнена с решителност. Познаваше този тип хора. Няма да погледна този сценарий, изрева Скот. Тобър протегна ръка и взе ръкописа от Меган. Името ти и телефонния номер има ли ги вътре? Попита той. Тя кимна. Тобър, какво по дяволите правиш? Извика Кевин Скот. Дейвид се обърна към него с нахална усмивка. Приемам този сценарий. Нямаше никаква надежда да се окаже добър, но това не бе важно. Целта бе да обяви война и този сценарий можеше да послужи идеално като повод. След като твоят отдел има определена политика, аз ще го прегледам. Ние във филмовия отдел не настояваме за препоръки, а и Кевин, аз наистина се нуждая от сценарии но ти никога не си представлявал писатели. Тобър вдигна рамене. От този момент вече го правя. Без да обръща внимание на засегнатия вид на по-възрастния мъж, той се обърна към дребничкото момиче и се усмихна приятелски. Можеш да си тръгваш, скъпа, ще го погледна и ще се свържа с теб, ако се окаже подходящ. След един последен поглед към моровото лице на Кевин Скот и израза на смъртна, обида върху лицето на Катрин, Меган се обърна и избяга оттам. Девета глава. Светкавиците избухваха около нея като фойерверки. Микрофоните на местните телевизионни канали образуваха цяла гора под носа, и, а тълпа репортери от печатните издания се блъскаха в служителите от охраната на летището, размахали диктофоните си към нея. Роксана видя как останалите пътници зад гърба и бяха пометени в мига, когато тълпа фенове разкъсаха жълтите ленти на охраната, крещейки нейното име. С опитно око тя прецени ситуацията. Не тук имаше прекалено много охрана, за да може някой фен да стигне близо до нея. Вътрешно се усмихна. Хауърт Торн бе свършил добра работа. Боже мой, в безопасност ли съм? Прошепна тя на намиращия се най-близо бодигард стотина микрофона уловиха репликата й. Видя как телевизионните оператори послушно насочиха камерите си към разбеснялата се тълпа от фенове зад гърба й. Това променеше възможните заглавия на вестникарските информации от супермодел пристига в Лос Анджелис на Роксана, предизвиква безредици на летището. Роксана, не те ли притеснява това, че навсякъде, където отидеш, те следват тълпи от хора, тя наведе красивата си главица към електронната гора пред себе си и смело отвърна. Не, аз обичам феновете си, но става малко страшно, ако не съм предприела специални мерки за охраната си. Елегантно свиване на рамене. Предполагаше се, че идването ми в Лос Анджелис се пази в тайна. Добродушен смях. За среща с продуценти ли си тук? Актриса ли ще ставаш? Предпочитам да не коментирам това точно сега усмихна им се ослепително и завъртя леко глава, за да се получат по-добри снимки. Вярно ли е, че си подписала договор с сам Кендрик Интернешнъл за актьорска кариера? Извика някой. Втора точка за Хауърт. Роксана се обърна в посоката, от която бе дошъл гласът, а по лицето й съвсем явно бе изписана пълна изненада. Как разбрахте за това? Изрече тя, а после покри устата си с ръце, сякаш бе изтървала думите неволно нови светкавици. Всички останали репортери заговориха едновременно, обсипвайки я с въпроси. Кога реши да се заемеш с актьорска кариера? Кой е първият ти проект? Защо ски? Това краят на кариерата ти като модел ли е? Стига, моля ви, това е достатъчно. Оставете дамата да мине, тя няма какво друго да ви каже за сега. Изръмжа бодигардът и, като подобаващо бавно и проправи път през журналистите към лимузината така че всички да успеят да снимат Роксана в ежедневни дрехи. Къси джинсови панталонки, които откриваха дупето й, прилепваха плътно постегнатите му извивки и разкриваха стройни, гъвкави бедра, които преминаваха в безкрайно дълги пръсци и тънки глезени. Беги комбинирала с тениска с штампа на Ричард Тайлър от бледо кафява коприна, която подчертаваше лъскавата и черна коса и съвършената красота на лицето й прилепваше по разкошните й гърди, които бяха повдигнати още по-високо от сатенен сутиен Лондърбра. Цялостният ефект бе преднамерено небрежен вид, излагащ на показ за шеметяващото й тяло в най-добрата възможна светлина. Туалетът й бе струвал над 3000 долара. Късите панталонки бяха уникат на Шанел. Но обикновеният човек щеше да си помисли, че ги е купила от някой универсален магазин и въпреки това изглежда великолепно. Роксана се усмихна леко и извинително на тълпата от журналисти и почитатели, които притискаха носовете и камерите си към затъмнените прозорци на лимузината й, и, и успя да запази това изражение на лицето си до момента, в който колата пое по магистралата и последният човек изчезна от полезрението й хотел Беверли Хилс нареди рязко тя на шофьора. Щеше да отседне в най-добрия хотел тук. Абсолютния връх на лукса в един град, в който луксът бе нещо като втора природа. Не, че тя щеше да плаща сметката. Това бе работа на Юник, агенцията от Нью Йорк, която я представляваше като модел. Бе си помислила да накара Ски да плати сметката й, но грозната истина бе, че не бе сигурна, че ще го направят. За Юник тя бе безценна, за Ски бе заменима. Роксана се намръщи. Следващата седмица по това време положението щеше да се е променило. Отвори бележника си и потърси номерата, които си бе записала в самолета. Трябваше да проведе около 30 разговора, преди да стигнат до града, и тогава малката и кампания щеше да е в ход. Първото име в списъка бе едно от най-полезните стара приятелка от училище, момиче което не бе виждала, откакто бяха завършили Девическото училище, Светото сърце, в Сан-Франциско. Но това нямаше значение. Тя искаше да стане домакиня, а Роксана бе най-известният супермодел в света в този момент. Уверено набра номера на телефона в колата. Джордан Кабът Голдман. Хей, Меган! Насам? Значи вече се издигам. Помисли си Меган, докато оставаше две табли с мръсни чинии на плота. Вече знаят името ми. Боб Дженкин си подаде парцал за чинии. «Машината е пълна, а ни трябват още чинии. Изми и тези!» Меган невярващо зяпна мивката. Бе затрупана с мазни съдове, някои от които не бяха почистени добре, така че остатъци от полусурово пилешко и мазна кожа плуваха във водата. Цялата мивка вибрираше от тракането на огромната стара съдомялна машина до нея, която бе напълнена до крайен предел, и се мъчеше да се справи с товара си. От поклащането в мръсната вода се оформяха малки въртопчета. Какво чакаш? Дженкинс я гледаше с орловия си поглед. Да не би да имаш някакви възражения. Това са само чини и за Бога. Всички други момичета са заети. Това бе нагла лъжа, помисли си Меган и се озърна към Сандра, която се бе облегнала на една стена и пушеше, и към Лиза, която стоеше залепена за телефона, все едно бе животоподържаща система. Цял ден висеше на проклетия телефон, а може би наистина бе нейната животоподържаща система. Но не посмя да каже нищо. Лиза и Сандра правеха мили очи на шефа, а и не бяха си взели почивен ден във вторник. Не, всичко е наред, каза тя и взе парцала от ръката му. Дженкинс изръмжа. Добре, гледай да го свършиш по-бързо. Имаме шест нови поръчки още преди пет минути. Добре, трябваше да постъпи, както съветваха дзен учителите, и да тръгне по пътя на най-малкото съпротивление, каза си Меган, преди да потопи ръце в мивката чак до лакти. Водата бе хладна и противна, направо и се дощя да повърне. Така се справяха момчетата в Сан-Франциско. «Добре ли си?» – попита Стейси. «Изглеждаш много разстроена». «Добре съм», – отвърна Меган, но не можа да се сдържи и сълзите се търкулнаха по бузите и големи, солени сълзи, които се събираха на върха на носа й и, и цопваха в мръсната вода. Хей, не се оставяй да те засегнат, прошепна Стейси и я стисна за лакътя. Утре е събота, което означаваше, че са минали цели три дни, откакто онзи агент от Ски бе взел сценария й, което означаваше, че не го е харесал. Господи, историята й все едно бе написана специално за Зак Мейсън. Ако не бе достатъчно добра за този филм с негов Артемис, значи не ставаше за никой друг. Бе абсолютно уверена, че виж светлината е най-доброто, на което е способна. Време бе да приеме фактите. Тя просто не бе достатъчно добра. Да, знам, изхлипа Меган, тъй като не и се говореше за това. Потърси някаква причина, която стейси би могла да разбере. Мислех си за бившия ми приятел. Разбирам, сериозно отвърна Стейси и я потупа съчувствено. Меган отчаяно се заеда ми е съдовете, колкото може по-бързо, благодарна, че има с какво да се занимава, но просто не можеше да спре да мисли за това. Беше ужасно сърце раздирателно да искаш нещо толкова силно, да чакаш толкова дълго и после да се провалиш тотално. А най-лошото бе, че накрая бе съзряла някакъв лъчна надежда. В това, че младият агент бе взел сценария. И другият мъж от литературния отдел, който сигурно бе някой голям шеф, бе готов да го удари, но това не бе спряло младия да вземе ръкописа. Й. Сякаш най-сетне си бе намерила съюзник. При това изглеждаше толкова сексапилен и я бе огледал с интерес, който я бе накарал да се разчувства и размекне цялата, така че когато бе спряла пред апартамента си, се чувстваше по-жива и по-обнадеждена от всякога. Сякаш бе на прага на нещо голямо. Онази нощ, гореща и задушна нощ, не бе успяла да заспи. Просто лежеше в леглото с отворени очи и слушаше колите и виковете на уличните банди навън, докато накрая бе започнала да се гали, мислейки си за онзи агент, някой си тобър. Така го бе нарекал другият, представяйки си мускулите му, очите му, тена му, походката и какво би било усещането от меката му светла коса между бедрата й, докато най-сетне бе стигнала до лек връх Оргазмът сладостно се бе разлял из тялото и като вълнички в басейн и най-после бе заспала. Телефонът бе звънял през цялата седмица, понякога и за нея. Обаждаха се от кафенето, дори и деки бе звъннал от Сан-Франциско. Но след като срядата отмина, а после и четвъртъкът бе заменен от петък, звънът на телефона се превърна от радостна мелодия в садистична подигравка. Имаше много обаждания за Меган, но нито едно от ски. Днес бе петък, по-точно петък след обед. А Меган Силвър бе научила достатъчно за света на киното, за да знае, че ако не ти се обадят скоро, значи изобщо няма да стане. Тръсна глава и усети, че Стейси още я гледа съчувствено. Сигурно адски много ти липсва, Меган. Никога не съм те виждала толкова разстроена. Ще ми мине. Стейси не бе убедена. Ако искаш да се върнеш у дома, винаги можеш просто да си тръгнеш, скъпа. Няма нужда да оставаш тук. Знам, че искаше да опиташ нещо с сценария си, но... Южняшкият ти, леко провлачен говор заглъхна. Ами, щом толкова мразиш това място. Меган се вторачи в мазните съдове. Е, не е точно земният рай. Много млади хора непрекъснато идват тук и се опитват да постигнат нещо. В повечето случаи нищо не излиза и съм видяла немалко от тях да тръгват по наистина лоши пътища. Може би е по-добре да се върнеш у дома преди си работила в библиотека, нали? Може би ще успееш да вземеш ипотека, да си намериш къща. Тя свира не. Сигурно ще е по-добре от това. Меган някак си не искаше да го чува от устата на друг човек, особено пък ако е толкова хубав и глупав като Стейси. Звучеше толкова вярно. Господи, наистина бе вярно. Но само това ли мога да очаквам от живота? Питаше се тя. Самостоятелна къща, ипотека, удобен, спокоен брак – това ли бе най-високата цел в реалния живот, към това ли трябваше да се стреми? И да се надява на Господ, че може да изпита някакви силни чувства, поне след като се родят децата й. Джини успя, възрази смело тя. Миналата седмица получи роля. Втората главна роля в художествен филм на някой си Рей Тайсън. За миг Стейси само я зяпна безмълвно, а после бързо сведе очи, явно за да прикрие смеха си. Божичко, скъпа, сигурно се шегуваш. Всички тук познават Рей Тайсън. Турмозеше и мен седмици наред, когато започнах да работя тук. Този тип снима, нали се сещаш, мръсни филми. Продава видеокасетите направо на секс-магазини и от време на време пускат него филм в някой порнографски киносалон. Всички ли го знаят? Повтори невярващо Меган, почувствала как и се гади. Джи не знаела ли е? Разбира се. Сигурно. Той е един противен старец, вероятно около 60-те. Дори не е в гилдията. Плаща добре, така са ми казвали преди. Стейси си сбърчи малкото си хубаво носле. Аз никога не бих се отчаяла чак толкова. А знам, че и ти също не би паднала до там. Но това място не ти понася. Имаш диплома от колеж, трябва ти истинска работа. Но ти работиш тук. Опорито настоя Меган. Стейси я изгледа строго, а после каза без да цели да я обиди. Но, скъпа, ти си на 24. Аз съм още в гимназията. Какво си бъбрите двечките? изрева господин Дженкинс, като мина покрай тях. Стейси, на седма маса чакат две халби. Меган, Господи, размърдай се, а. Казах ти, че трябва да свършиш тук и това значи веднага, а не по някое време преди края на дните ти. Ръгна я в гърба с костеливия си лакът и изчака да види, как тя се заема с чиниите, докато мръсната вода облива голите и ръце чак до лактите. Мистер Чикън не се вълнуваше от разни светски капризи, като ръкавици за миене на съдове. Още два часа. Мислеше си Меган навела глава, за да не види Дженкинс за червените й очи. Още два часа преди да ми платят за седмицата. И край. Парите ще ми стигнат за билет до Сан-Франциско и още утре сутринта ще хвана автобуса. Срамуваше се, че толкова бързо се е превърнала в човек, който се отказва от мечтите си, какъвто се бе заклела да не става за нищо на света. Толкова бе уверена, че е предопределено истинско приключение в живота. Нещо по-хубаво от това, което ставаше с Дек, Трей и Франсин. Толкова бе сигурна, че очаква нещо голямо, нещо по-добро от това да описва книгите в Обществената библиотека на Сан-Франциско и да разговаря за поетите от бит поколението в кафенето с приятелите си. Е, много безбъркала. Погледни това. Сам Кендрик и сумтя и хвърли вестника на Майк Кембъл. Той падна на полираната мраморна масичка върху куп други вестници и списания, всички украсени със снимки на Роксана Феликс. Усмихната, нацупена, намигнала. Застанала права, седнала царствено на стол в лаето на поло, влизаща в ледрум, легнала свита на плажа като същинско секси котенце. На всяка снимка тя изглеждаше абсолютно зашеметяваща, невероятно дългите й крака, сякаш нямаха край, гарвановата й коса блестеше върху гърба и бледата й кожа бе освежена от нежна руменина. Дрехите й винаги бяха безупречни, от копринената блузка, която бе носила на летището, до черния кашмирен блейзър, с който се бе появила на вечерята в Мортънс през първата и нощ в града. Съдейки по планината от вестници и списания, човек можеше да си помисли, че Роксана е дошла с мисията да се появи и да бъде снимана във всяко известно място в Лос, Анджелис, от Туин Палмс до Вайпер Рум, от Роксбари до Хаус Офблус. Да, съгласи се Майк, като се опитваше да се намръщи, но не можеше да откъсне поглед от една снимка на Роксана в медно-червена, копринена рокля, под чиято нежна материя прозираха ясно зърната й. Трябва да кажа, че не съм виждал нищо подобно. Три дни. Само от толкова е тук. Три дни. Опитва се да ме впечатли. Сам бе сериозно ядосан. И не става дума само за вестниците. Появява се във всяко радиошоу във всеки местен телевизионен канал в развлеченията тази нощ, гостува на MTV още вчера, бързо се съгласи Кембъл. Штом сам бе е досан на Роксана, значи и той бе на същото мнение, независимо колко световно известна беше тя. Предполагам, че се опитва да ни принуди да я вкараме в някой филм, да направим всичко за нея. Ако не и намерим нещо добро след всичко това. Той махна към броя на Лос-Анджелис Уикли, който сам му бе подхвърлил и в който с големи черни букви под снимка на Роксана пишеше: Имам пълно доверие на Ски. Да, много благодаря, Шерлок. Кисело отвърна сам. На в 7. По дяволите, тази жена бе по-добра, отколкото си мислеше. Водеше тази кампания по-прецизно от повечето политици. Разбира се, политиците трудно можеха да накарат пресата да следи изявите им, за разлика от Роксана Феликс. И все пак, това бе лудост. Определено вече би трябвало да е омръзнала на медиите или поне не би трябвало да я показват на първите страници и в най-гледаното време. Пристигането и в града бе новина, но след това. Човек би си помислил, че тази жена е кралицата на Англия, ако се съдеше от начина по който журналистите следяха всяка нейна стъпка. Снимката й се появяваше на първа страница, дори ако бе благоволила да изсекне сладкото си чипоносле. Сам Кендрик не бе вчерашен и нещо в цялата тази истерия му се струваше съмнително и по-точно. Намирисваше му на високопоставени приятели. Много влиятелни. А сам ужасно мразеше някаква неизвестна фигура от високо да се опитва да дърпа неговите конци. И все пак трябваше да й се признае, че бе твърде решителна. Господи! Още първата нощ, в която пристигна, сам се бе прибрал у дома, и бе разбрал, че жена му е на импровизирана вечеря с Джордан Голдман и Роксана Феликс. Оказало се, че Роксана и Джордан били са ученички от католическото училище в Сан Франциско и сега нямали търпение да се поздравят взаимно по случай издигането си в обществото и включването в клуба на младите милионерки. Очевидно, тъкмо както бе искала Роксана и точно като по поръчка, според Изабел. Джордан изпяла всичко, което знаела за проекта на Зак Мейсън в Артемис, включително и новината за сценария. Джордан междувременно се здобила с нов член на борда за елегантните си вечеринки срещу насилието в уличните банди и борбата срещу спин, както и с нова звезда на масата за вечеря. А Изабел, която по някаква причина напоследък бе взела Джордан Голдман под крилото си като своя протеже в светското общество, просто си седяла там, и взела, че поканила онази жена на следващото им глупаво парти. В нормални обстоятелства и Джордан, и Изабел биха съсекли някоя като Роксана на място. Сигурен беше. Роксана бе прекалено хубава и представляваше естествена конкуренция. Но влизайки в ролята на дебютираща актриса, тя бе успяла с един единствен ход да неутрализира опасността. Щеше да има нужда както от Том, така и от сам, за да опита да сключи тази сделка, а това означаваше, че се нуждае и от жените им. И ако Джордан притискаше Том толкова настоятелно да вземе Роксана, колкото Изабел притискаше него, значи бе успяла. Прегледали вече пробните и снимки. Дейвид Тобър донесе филма тази сутрин, оставил е касети и за два ни. Не се и съмнявам, Дейвид Тобър. Инстинктът му отново се бе оказал прав. Това хлапе щеше да стигне далеч както вървяха нещата, щеше да има контрол над трима от общо четиримата основни играчи. Само Фред Флореско, режисьорът, следователно и най-важният човек в пакета, се представляваше от друг и по-точно от самия сам. Кендрик се възхищаваше на Тобър, колкото и самодоволен да изглеждаше хлапакът. Само се надяваше да си знае мястото. В негов интерес е, мрачно си помисли сам, още не. Цяло сутрин обсъждам сценарии с Елинор Маршал. Горе-долу стават. Горе-долу стават за нещо или горе-долу не стават за нищо. Просто стават. Не са прекалено зле, не са особено добри. Като Мадона в отчаяната Сюзан. Но не и като във веществено доказателство. Точно така. По-добра е от Изабела Русилини, но не е толкова добра, колкото Анди Макдауел. Тя е добре-добре, сам вдигна ръка с разперени пръсти. Схванах картинката, пъхни касетата в машината и да видим какво точно може малката. Майк се пресегна и пъхна касетата в видеото, което бе елегантно скрито зад оригинал на Матис. В другия край на кабинета на сам свързаните към компютъра ключове на лампите автоматично намалиха осветлението и една от стените се плъзна безшумно в страни, разкривайки огромен дигитален телевизор с размерите на киноекран. Двамата влиятелни агенти се настаниха удобно на кожения диван и на екрана се появи зашеметяващото лице на Роксана Феликс, чието пори бяха безупречни и съвсем малки, дори и увеличени 10 пъти повече от нормалното. Сам Кендрик наблюдаваше с искрено любопитство. Интересно. Значи това бе жената, която бе насочила огъня на медиите към него, използвайки ги, сякаш бяха персоналната и огнехвъргачка. Макар да не бяха привили гръб пред нея веднага, а тя сигурно е била свикнала на това като модел, това не я безпряло, нито дори забавило. Колкото и да му се щеше да хвърли пробните и снимки в коша и да я прати опакована като подарък присм, сам мразеше клиенти, които се опитваха да му нареждат какво да прави. Знаеше, че Роксана Феликс само за три дни едва ли не го бе лишила от възможността да го направи. Всички вълци от глутницата в Лос, Анджелис сега го наблюдаваха с малките си жълти очи и изчакваха да видят какво ще направи той с красивата малка играчка. О, Господи, тя бе много красива. Може би не всичко можеше да се предаде в статичните снимки. Погледния само, вече напълно запленен, сам Кендрик зяпаше екрана. Супермоделът рецитираше откъс от драма на Шекспир, що го е поносимо, но той не слушаше диалога. Не можеше да откъсне очи от оскъдния костюм върху тесния и ханш, от загорелите бедра, които зърваше за миг, когато тя се завърташе пред камерата, от начина по който спираше за миг през няколко минути и лекичко облизваше с върха на езика долната си устна. Сотиена ти определено нямаше банели, ако се съди по полюшването на гърдите й, ако изобщо носеше сотиен. По дяволите, може би ако се движеше малко по-бързо, щеше да разбере със сигурност. И как само ходеше. Престорено скромно, една жена би казала престорено, само с лек намек за полюшване на бедрата, не повече от това поклащане, което извикваше в съзнанието мисли за скъпи стрипти из барове, може би на север в Канада. Сега бе свела клепачи, преструваше се на уязвима, но някак си успяваше да подскаже с езика на тялото си, че се държи като тигрица в леглото, че по-скоро би ти издрала очите, отколкото да те погледне мило. В диалога бе мудна и скована, но езикът на тялото й бе съвсем красноречив. Срамувам се, че някои глупачки опитват се война да обявяват на место да склонят глава за мир, защо им са надмощия и власт на место дълг, покорство, нежна страст. Превод Валери Петров Бележка на редактора Шекспир У. Окрутяване на опърничевата Пето действие Втора сцена Невероятно! само сети как се възбужда. Красивите жени обикновено бяха студени и самовлюбени егоисти, още едно клише в Лос Анджелис, което бе напълно вярно. Но в случая с Роксана Феликс явно не бе така. Чудеше се дали някога я бяха любили така, както заслужава. Съмняваше се. Повечето мъже биха били напълно стресирани от красавица като Роксана и сигурно просто щяха да потънат в тялото и няколко пъти, преди да свършат набързо. Сценична треска. Да, но не и той. Той щеше да й покаже какво би могъл да предизвика този плосък стомах, както за нея, така и за него. Колко силно би могъл да накара прекрасните й бедра да потръпват. Какво се случва с тези пълни, остри зърна, когато бъдат погалени и целувани достатъчно дълго. Да, много би му харесало да я види под себе си, как се мята, готова да свърши, готова отново да имитира оргазъм, а после изведнъж да осъзнае какво става и да застине под него, когато слабините й се стегнат здраво, но тогава той нямаше да спира, нямаше да наруши ритъма си, щеше да я яха като чисто кръвна кобила, докато тя напълно загуби разума си и започне да го драска и да хапе рамото му, мокро от нейната пот, и точно в този миг – той щеше да пъхне дясната си ръка между краката и над мястото, където бе пенисът му, и да я погали леко, така че да притисне клитора и отгоре и отдолу. Щеше да й покаже, че е силен мъж, а силните мъже непрекъснато спят с красиви жени, тъй като те са привилегия на властта, като всяка друга привилегия, и че не се страхува от нея. Щеше да й се наслади всъщност щеше да избие всичките амбиции от малката и красива главица. И на нея щеше много да й хареса и да изпита истински оргазъм да закрещи от удоволствие. Когато лентата свърши, сам взе един брой на вараяти в скута си, за да скрие възбудата си. Нямаше нужда да споделя интимни подробности с Майк точно сега. Черните като Оникс очи на Роксана, замръзнали в дигиталното си съвършенство на екрана, проникваха чак до дъното на душата му, сякаш самата жена бе там и му се подиграваше, предизвикваше го и го връщаше към онази част от него, която му се струваше, че отдавна е умряла, задушена в стремителния възход към славата. За миг само Самюл Кендрик се запита неспокойно дали не си е намерил майстора. Дейвид Тобър натисна бутона за повторно избиране, а с другата ръка леко придържаше волана, докато шофираше по сансет. Отново заето. Подяволите ставаше му навик първо Кевин Скот, а сега и някакъв си ефтин ресторант. Какъв бе смисълът да живееш във века на технологиите и да сърфираш в световната информационна мрежа, ако така и не можеш да се свържеш с хората, защото някой все задържа телефона? Е, щом искаш нещо да бъде свършено? Направи го сам. Както бе заявил хапливо на Кевин Скот, когато Артемис най-накрая бяха одобрили първоначалния вариант на сценария. Той, Дейвид Ариел Тобър, Новият майк Овиц беше доволен от малката Меган Силвър. Беше доволен, че се е появила в офиса на Кевин, че е написала такъв разтърсващ проекто сценарий, макар че се нуждаеше от страшно много допълнителна работа. Доволен бе също, че тя очевидно нищо не разбира от филмовия бизнес и че бе силно привлечена от него. Тя самата не бе нищо особено, но поне имаше добър вкус и бе доста приятно да я гледа как се изчервява, когато я бе хванал да го зяпа. Сценаристите в Лос Анджелис обикновено не можеха да бъдат наречени приятни. Може би щеше да е забавно да работи с Меган, да й покаже някои неща. Тя почти напълно отговаряше на представата му за идеалния клиент. Талантлива, наивна и отчаяна. И тък му за това, след като цял ден не бе успял да се свърже с онази мизерна дупка, в която тя работеше, Дейвид и оказваше честа да се появи и лично да й съобщи добрата новина по дяволите, това момиче бе направо ясновидка. Нейният сценарий не само бе написан сякаш специално за Зак Мейсън. Той щеше на практика да играе самия себе си, но освен това бе написала и доста солидна главна женска роля за приятелката на музиканта, която беше, внимание, супермодел. Ако по-рано положението на Роксана, като претендентка за главната роля, бе изглеждало несигурно, а той още не знаеше каква бе реакцията на сам на пробните и снимки. Тази роля определено щеше да удвои шансовете й. Разразилата се истерия в медиите също щеше да помогне, разбира се. Всъщност, понякога имаше усещането, че Роксана дори няма нужда от помощта му. Това не му харесваше. Кой искаше да се чувства като ненужен аксесуар? На кого му трябва клиент, който знае какво прави и което бе по-лошо, знае какво той самият трябва да прави? Роксана Феликс следеше изкъсо работата му. Непрекъснато го държеше на мушката. Звънеше му по шест пъти на ден. Но сега най-сетне Дейвид Тобър смяташе, че има какво да й съобщи. Да, Меган Силвър не приличаше на магиосница, но вероятно бе точно такава. Махваше с вълшебната си пръчка и всички проблеми на Дейвид се изпаряваха във въздуха. Именно за това той минаваше на червено по булеварда в 9 без 10 и опиваше лично да я вземе от работа. Тя го заслужаваше. 15 минути. Трябваше да не спира да си го повтаря. 15 минути и после можеше да се махне от тук. Меган се стараеше да е заета с нещо. Не беше трудно. Наоколо бе пълно с мъже, които крещяха за бира, нови купища мазно пилешко и сиви замразени картофи се слагаха в тигани, където потъваха в цяла педя с къщо олио, кофи с невзрачна на вид зелева салата се пренасеха из кухнята и на нея едва и оставаше време да погледне часовника. Опитваше се да не го прави. Ако Дженкинс я забележеше, щеше да каже, че се размотава и да я удържи от заплатата. Пет минути скъпа, прошепна в ухото и Стейси, докато минаваше покрай нея с порция царевица. Тръшна я е безцеремонно на 12-та маса и се върна в кухнята на красивото й лице бе изписано оживление. Погледни, Мег. На паркинга спря най-страхотната кола, която си виждала. Меган, както и повечето от останалите сервитьорки, се извърна да я погледне. Мъж или жена? Мъж. Отвърна Меган, докато наблюдаваше как някакъв човек с скъп сив костюм слиза от разкошната вишнево-червена спортна кола. Може да ти излезе късметът, Стейси. Тя избърса ръце в жълтата си униформена пола с кадрички точно 9. Е, благодаря ти, Господи. Отивам да си взема парите. Напълно изтощена, тя отиде до малката каса, където седеше Дженкинс. Значи ще се видим в понеделник. Кисело се обади той. Меган вече бе взела решение. Цяла нощ бе мислила за казаното от Стейси и знаеше, че е права. Нямаше нищо лошо да си сервитьорка на 17, но ако си сервитьорка и на 24, значи имаш сериозен проблем. Не, не мисля. Напускам. Опита да му се усмихне. Точно така, Меган, подмазвай му се като същинска малка страхливка. Благодаря, че ми дадохте шанс, Боб. Но просто не мисля, че се получава. В очите му проблесна лукаво пламъче. Забеляза го, въпреки облаците пара, които замъгляваха кухнята. Не можеш да го направиш. Меган свира мене. Трябва да се прибирам от дома. Трябваше да си прочетеш договора. Договорът ли? озадачи се Меган. Този, който подписа, когато те наехме на работа. Онзи лист хартия. Това ли беше договорът? Опита със смирение. Вижте, наистина съжалявам, ако с това ви затруднявам, но... Трябва да дадеш едномесечно предизвестие. Ако не си дала такова, няма да си получиш надницата за седмицата. Въпреки жегата Меган пребледня. Сигурно се шегуваш, Боб. Можеш да наемеш когото си поискаш. Не ти трябва да оставам цял месец. От мен не става келнерка. Сам го каза. Не си чак толкова зле. Гледаше я замислено и алчно. Господи, помисли си Меган, внезапно разбрала за какво е цялата тази постановка. Той не иска да остана, иска да ме я досад толкова, че просто да си тръгна и да не се налага да ми плаща за седмицата. Май не разбира колко много ми трябват тези пари. Добре? Отвърна на погледа му тя. Щом така искаш? Считай това за предизвестие. Ще го подам и в писмена форма, ако искаш. Сигурна ли си? Беше права. Сега той се ядоса. Сигурно е бил уверен, че тя ще се разплаче и ще хукне навън. Да, Боб, напълно сигурна съм. Дължиш ми заплата за една седмица и няма да си тръгна без нея. Ама ти, Меган, стей си, изчервена до корените на косите си, дойде и ги прекъсна. Боб, съжалявам, но ни трябва Меган веднага. Един мъж пита лично за нея. Не иска да говори с никой друг. Дек, помисли си невярващо Меган. Знаеш правилата, Меган. Не се допускат лични посещения. Злобничко се обади Дженкинс. Идвам с теб. Господи, Боб, смяната ми свърши. Мога да се срещам с когото си искам. Той се нахвърли върху и. Не и в заведението на мистер Чикън. Това е работното ти място, а не място за срещи с приятели. Ако разбира се, искаш да останеш на работа, Меган и тримата се обърнаха към непознатия глас и видяха висок рус мъж в тъмен костюм на Йоши мамото, застанал до входа на кухнята. На дясната ръка имаше златен часовник, държеше елегантна делова чанта от фина кожа. Видът му говореше за богатство и самоувереност и той напълно съзнаваше сензацията, която предизвикваше в подобна мизерна дупка и се наслаждаваше на ситуацията. Стейси не можеше да откъсне очи от него. Меган бе забравила да диша. Кой по дяволите е този? Попита Дженкинс, след като се посъвзе. Вижте, господине, не е позволено да се среща с посетители тук. Не и ако иска да запази работата си. Тя не иска. И кой го казва? Дейвид Тобър от Сам Кендрик Интернешнъл. Отвърна Дейвид и отправи най-широката си и блестяща усмивка към Меган. Аз съм агентът на госпожица Силвър. Нали така, Меган, Меган усети замайване, направо и се виеше свят от радост. Най-накрая усетила, че Дженкинс я зяпа втренчено и гневно. Тя успя да каже: Точно така, Дейвид. Обърна се към Дженкинс и вече не можеше да сдържи широката усмивка на лицето си. Хей, Боб, знаеш ли какво? Напълно си прав. Можеш да задържиш глупавия си чек, защото напускам. Още сега. И ще ти кажа още нещо. Тя се наведе напред и се приближи до покритото му с пъпки лице. Струва си всеки цент, само за да видя израза на лицето ти. Госпожице Силвър, ще тръгваме ли? Ламборгинито ви очаква. Дейвид Тобър стоеше до вратата, красив като Адонис, и предлагаше ръката си. И както си без униформата на мистер Чикън, с кадрички и всичко останало, Мегания пое с достоинството на кралица. Защо не? каза тя. Десета глава сценарият тежеше приятно в ръцете й. Беше странно чувство, но Елинор не можеше да спре да мисли за него, докато влизаше в кабинета си и го вадеше от куфарчето си. Физическото усещане за тежестта на хартията, чистотата на страниците, всички онези издайнически знаци, които показваха, че е бил четен от толкова малко хора. Усети как я пронизва ток в мига, в който го вдигна. Същата тази тръпка я съпровождаше от сутринта, още докато извеждаше колата си от гаража. Тя караше кръвта да кипи в вените й, да купне, да стигне до офиса си, да започне деня, да заработи по сделката. Беше една от онези сутрини, които и напомняха, че бе мечтала да се занимава с този бизнес от самото начало. Това бе вълнението, за което бе купняла. Виж, светлината бе добър, усещаше го чувстваше го до мозъка на костите си. Още от мига, в който онзи досадник Тобър от го бе изпратил със специален доставчик и с онази претенциозна бележка, че това бил новият близки срещи и хубава жена, комбинирани с Дуорс, тя бе обедена. А Бог и бе свидетел, че го бе взела в ръце, без никакви големи очаквания. Все пак никой не бе чувал за Меган Силвър, която и да беше тя, а и текстът дори не бе дошъл от сценарния отдел насам. Ако не купнееше толкова силно сделката да се получи, можеше въобще да откаже да го погледне. Щеше да го предаде надолу поверигата към някой от служителите на Артемис, които се занимаваха с четенето на нови сценарии, унези дребни риби на дъното, които обикновенно приемаха новите предложения. Много би и харесало да постави Дейвид Тобър на мястото му. Той бе само един новак, с жълто около устата. От онези, които очакват всички жени да падат в краката им, само защото имат сладка усмивка и хубав тен. Бе свикнала с типове като него. Сигурно тренираше във фитнес зала с огледални стени. Въпреки това, нямаше как да откаже да погледне сценария. Колкото и да й бе противен Тобър, той все пак бе класически пример за успешна кариера в Холивуд. Бе се появил от никъде с Колин Макалън, а сега Изак Мейсън и супермоделът. Важните клиенти можеха да превърнат и агент от най-леката категория в истински Майк Тайсън. Затова тя бе започнала да чете в 9 часа с намерението да прехвърли страниците за десетина минути. Бе свършила в 10 без 15 и незабавно се бе обадила на сам Кендрик. Виж светлината! Невероятна любовна история! С сюжет на екшен трилър, на фона на секс, наркотици и рок-н-дрол. Това щеше да затвърди репутацията й и тя бе дошла в Артемис тази сутрин с намерението, о Господи, толкова беше чудесно и толкова страшно, да даде зелена светлина на първия си филм. Изглеждаш щастлива. Здрасти, Том! Отвърна Елинор и вдигна очи към шефа си, който бе застанал на вратата на кабинета й. Беше с обикновен черен костюм, който правеше кестенявата му коса по-тъмна но не прикриваше по никакъв начин лекото отпускане около брадичката, типично за средната възраст. Движеше се с на човек, отдавна свикнал с властта. Тя усети познатото потръпване между бедрата си. «Донесох закуска», каза Том, прекоси стаята и стовари хартиен плик с мазни петна върху бюрото й. Извади от него поничка с желе и чаша кафе и ги предложи с широка усмивка. Кофеин, рафинирана захар, наситени мазнини. Яш. Не мога да ям това. Възпротиви се пресмях Елинор. Ще ми се лепне направо на бедрата. Пол иска да спазваме диетата на притикин, при която изобщо не се ядат мазнини. Казва, че трябва да си вземем готвач за вегетарианска храна. Голдман поклати глава. Е, и... Джордан също иска да ме направи пълен вегетарианец. Той се наведе към нея. За това хората ходят на работа. За да могат теничко да похапват понички ли? Точно така. Сега яш. Това е заповед. Усмихната, тя отхапа голям залък. Поничката беше сладка, мазна и невероятно вкусна. Том я наблюдаваше с огромно удоволствие. После бръкна в плика, взе си и той поничка и я изяде на три хапки. Божичко, това е капитан Кейвман, каза Елинор. Аз се обзалагам, че си ял и от дома. Том свира мене и се ухили. Ходя на фитнес. Понякога. Протегна ръка. И нежно избърса бузата й от малко петънце желе, което бавно се стичаше към брадичката й, а после облиза палеца си. Президент на филмова студия, а няма никаква техника в яденето на понички. Смятам това за много тъжно. И като стана дума, Елинор остави нахапаната си поничка и потупа сценария. Имам нещо, което трябва да видиш. Можем да говорим по работа по-късно. Едва 8 часа е, ще имаме цял ден за бизнес, нетърпеливо я прекъсна Голдман кога ще ни се отдаде шанс да си побъбрим? Кажи ми как си. Елинор се размърда на стола си. Беше притеснена. Отдавна бе разбрала какви са чувствата и към Том и ги бе прибрала в едно огълче на душата си под надпис «Какво би могло да бъде?». Но това не отменяше радостта, която я обземаше по време на кратките мигове на саме рано сутрин, преди да пристигнат асистентите им. И както със смайване установи преди малко, не отменеше дивата възбуда, която я бе разтърсила, когато я докосна по бузата. Бей се приискало да се притисне до дланта му, да извърне устни към ръката му и да я покрие с горещи целувки, да поеме в уста палеца му и да го ближе, докато стане съвсем чист. Само от това, съвсем леко еротично докосване, вече бе напълно влажна. В жеста на Том, с който бе избърсал желето от бузата й, имаше повече чувственост, отколкото в пълния сексуален ритуал, който извършваха с пол сутрин. Сутрешните срещи с Том бяха приятни и невинни, именно защото никога не си казваха нещо важно, освен ако не е свързано с бизнеса. Но сега той я гледаше право в очите и я питаше как е. «Добре?» – каза тя. «Добре съм. Наистина ли?» – тихо попита Том. «Как е вкъщи? Разбирате ли се с пол?» Думите застинаха на устните й, чудесно, страхотно, благодаря. О, то е невероятен всички тези безопасни, стандартни отговори, които даваше всяка сутрин. Те бяха стабилна двойка, солидно обвързани, както се полага на кралете на Лос-Анджелис, президент на студия и инвестиционен банкер, Уилям Трето Римско и Мери Второ Римско, царуващи заедно. Моногамни и напълно подходящи един за друг, типично в стила на 90-те. Но докато седеше тук, загледана в Том Голдман, и бе трудно да ги изрече. Спомни си днешната сцена. Първите утринни лъчи се прокрадваха в уханния мрак на градината им. Ароматът на хибискус и жасмин се носеше в хладния утринен въздух, както винаги, когато се събуждаха в 5 часа под звуците на класическа музика, която Пол бе програмирал в плеера предната вечер. Обикновенно Бах или Моцарт, а после Пол посягаше към нея. Без прелюдия, Просто посягаше към нея като част от ритуала рано сутрин, също както и бягането в пет и половина или портокаловия сок и минералната вода в шест. Само, че тази сутрин тя се бе дръпнала. Хайде, какво има? Сънено бе попитал той, сгушвайки се в рамото й. Не искаш ли? Просто съм уморена. Но истината бе, че не искаше. Не точно сега. Не и след като бе заспала с мисли за виш светлината, с цялата тази огнена страст и всепоглъщаща любов. Бе сънувала Том и точно днес, точно тази сутрин в нежния полумрак нещо в нея се възпротиви на докосването на пол. Ти никога не си уморена. Мразеше този тон, обвинителен, хленчещ. Просто си забравила да си сложиш диафрагмата с нощи. Елинор понечи да отрече. Не, не съм пол, аз. Не разбирам защо да не мога да се любя с теб без нея. Не знам защо винаги настояваш да използваме това проклето средство. Сега вече бе е досън и студен. Тя с благодарност установи, че ерекцията му спада до бедрото й. Казваш, че искаш деца и знаеш, че става късно. Не разбирам защо да не можем да се оженим. И по-рано сме обсъждали тази тема, каза Елинор и усети как се настройва отбранително. Мразеше, много мразеше да говори за това. Не искаше да приема фактите, не искаше да се изправя срещу истината. Сега просто не е подходящият момент. Кога ще бъде подходящият момент? Когато станеш на 50 и се наложи да си осиновим детели, Пол отметна завивките и стана да се облича. Високото му слабо тяло се очерта като тъмен силует под слабата утринна светлина на фона на високите прозорци. Гневът напираше в цялото му поведение, в напрегнатите му мускули. Ще се омъжиш ли за мен? Беше заповед а не молба. Тя настръхна. Не сега. Няма да те чакам вечно. Елинор, предупреди я той и се запъти към банята. Искам деца. О, аз също. Мислеше си тя, докато лежеше сама, загърнала се за успокоение в чершафите от ирландски памук. Аз също. Деца. Едно бепче, а може би две или три малки дечица с големи очи и тънки ръчички и цялата онази любов и страхове, които дори не можеха да изкажат на глас. Винаги бе искала деца, с онази увереност на младите красиви жени, които са убедени, че животът ще ги срещне с съпруг, когато желаят и заслужават, щастливо уверени в отробите си, без да бързат и да се притесняват. Деца някой ден, сега не можеше да посочи точно кога, не можеше да си спомни момента, в който младежката самоувереност я бе напуснала, точно в кой период бе започнала да се притеснява и тревожи. Може би бе свързано с времето, когато бе осъзнала, че Том Голдман никога няма да отиде по-далеч от флиртуването, когато приятелките му започнаха да се сменят все по-често и изведнъж всички момичета, с които излизаше, започнаха да стават с 5, 7, 10 години по-млади от нея, тинейджерки и 22 годишни. Именно тогава бе приела най-добрия, най-подходящия от ергените, които се тълпяха около нея. Носеха и питиета на благотворителните балове и монополизираха вниманието й на вечерите у Изабел Кендрик. Пол Халфин бе на 39. Красив, богат, образован, чаровен. С него бе забавно да си поприказваш, ако не търсиш нещо по-ексцентрично. Знаеше всичко за Шекспир и Вивалди компанията му бе много търсена и същата година се бяха включили с няколко доста успешни сделки в развлекателния бизнес. Елинор бе на 32. Бяха двама красиви млади хора. От тях щеше да излезе чудесна двойка, като Бил и Хилари, всеки поел нагоре в собствената си кариера. Елинор намираше Пол за приятен човек. Премести се да живее при него. Облегчението бе толкова голямо, че тя за пръв път разбра на какво напрежение се е подлагала, живеейки сама. Сега за пръв път нямаше какво да доказва в обществото. Съпругите на големите шефове видимо омекнаха към нея. Винаги имаше кого да заведе на премиерите на Артемис и прекрасен кавалер за деловите вечери, за който всички завиждаха. През първите няколко месеца двамата бяха на ръба на брака, който неизбежно би довел до деца. Идеалното семейство в Беверли Хилс не можеше да го направи. Именно това я е без спряло. Децата, нещото за което бе мечтала, откакто тя самата бе дете и завиваше куклата си в креватчето или лекуваше мечетата си от екзотичните им болести. Бе единствено дете на по-възрастни родители и винаги си бе представила себе си като красива млада майка, с рояк деца. Когато порасна и започна да се замисля над това, над безценното чудо на човешкия живот, просто не можеше да разбере как толкова много хора се отнасят лекомислено към децата си. Развеждат се, без изобщо да положат усилия да спасят брака си заради децата или ги лишават от обич и внимание. Не можеше да повярва, че има бащи, които изоставят майките, които вече не желаят, изплашени от отговорността или от факта, че трябва да хранят още едно гърло. Господи, не бяха ли поне любопитни? Едно бебе бе истинско чудо. Техен наследник. Връзката им с бъдещето, сидните идните поколения. Тези мъже никога ли не си го представяха по този начин, питаше се Елинор. Не поглеждаха ли децата си, за да видят как собствените им очи се взират в тях от среща, как бъдещето се сгушва дребничко и меко в ръцете им, когато го оставят в кревачето му нощем, да създадат живот заедно. Това не бе ли най-великата връзка, която можеше да свързва двама души? А в мислите си, когато си представеше собственото си дете, плът от плътта й и кръв от кръвта й, тя не го виждаше с очите на Пол, с неговия нос, неговата брадичка. Когато си представеше чертите на бащата на детето си, тя виждаше очите на Том Голдман да се взират в нейните. Разбира се, това бе направо нелепо. Том нямаше никакви чувства към нея. Той продължаваше да излиза с хлапачки, които се редуваха без пир, беше нейн шеф и приятел. Тя бе увлечена по него, но какво от това? Появяването на Джордан Кабът най-накрая бе принудило Елинор да си признае какво чувства. Джордан, която бе дошла в Лос-Анджелис от Сан-Франциско преди година и половина, руса издънка на богато семейство от доброто общество, поредната глупава красавица, която си търси да впримчи някой холивудски шеф. По това време, разбира се, Том вече бе председател на Артемис и най-желания търген в града. Джордан, вероятно, просто бе извадила късмет, като се бе оказала на подходящото място в точния момент. Появила се бе тъкмо, когато Том бе наскоро повишен и доволен от себе си и от живота. А и трябва да се отбележи, че в град – пълен с гъвкави русокоси красавици, Джордан Кабът бе нещо различно. Имаше идеална фигура с форма на пясъчен часовник и наистина красиво лице, отговарящо на американския идеал. Страхотна кожа, бели зъби, атлетично тяло и бе само на 23. Но дори и това едва ли щеше да е достатъчно, за да сложи пръстен на ръката на Том, който бе безкрайно резервиран към обвързването, както Елинор добре знаеше. Онова, което бе довело до успеха на Джордан, бяха способностите и в леглото. Каквито и умения да притежаваше, Том бе пристрастен към тях. Елинор знаеше това, защото той го бе казвал като на стар приятел. Не бе вулгарен. Просто влизаше в кабинета й и се възхищаваше колко невероятно, колко жив, колко млад го кара да се чувства Джордан. Казваше, че никога няма да й се насити. Никога няма да му умръзне. Скоро Елинор трябваше да чука на вратата на кабинета му, вместо да влиза направо както по-рано, защото се опасяваше да не прекъсне някой от разгорещените секс-сеанси по телефона. Том бе обсебен, казваше, че Джордан го кара да се чувства отново като тинейджър. Елинор започна да сънува кошмари, в които Джордан, млада, безупречна, идеална, извиваше тялото си в невероятни пози, които тя, Елинор, дори не можеше да си представи. Шест месеца след като я бе срещнал, бяха сгодени. След месец се бяха оженили. И когато Том, два месеца след сватбата, бе споделил с Елинор, че му се иска Джордан да забременее и че децата са единственото най-силно желание в живота му, тя бе принудена да се изправи лице в лице с огромната трагедия на собствения си живот. Обичаше Том Голдман, обичаше го безумно. Това бе обяснението на изгарящата, разкъсващата болка, която я бе пронизала, докато го слушаше. А тя искаше единствено Том и никой друг за баща на децата си. Това никога нямаше да се случи. Знаеше го, приемаше го като кристална истина. Ако тя, Елинор Маршал, искаше да стане майка, трябваше да си намери друг набор от гени, с които да смеси своите. Освен това, налагаше се да ги намери много бързо. Беше на 38. И ако не Пол, кой друг? Ако напуснеше Пол, какво би спечелила? С когото и да се обвържеше, нямаше да е Том. Не беше ли по-добре да се задоволи с един добър вариант, след като не можеше да има идеалния? След като нямаше гаранция, че някога ще намери нещо по-добро. И отчаянието, неспирният купнеш по това дете, което толкова нетърпеливо чакаше да се роди, започваше да я задушава. Понякога, когато видеше малки деца с майките им в магазина, се разплакваше. Бе започнала да сънува бебета, мъчителни реалистични сънища, в които можеше да усети мириса на мляко върху сънените им кадифени личица, да види как всяко мъничко пръстче се свива с миниатюрното си нокътче, да забележи крехките им мигли, които изглеждаха прекалено дълги за мъничките им клепачи, и по я притискаше да се омъжи за него, да зачене. До сега, вече три месеца тя отлагаше. Тази сутрин бе усетила как постепенно опира гръб в стената. Трябваше да реши и не знаеше какво да прави. Елинор вдигна очи към Том, който се бе навел към Щея и я наблюдаваше с странна настойчивост. Истината ли искаш да чуеш? Нещата не са особено розови. Напрежение в работата ли? Сега я изпробваше. За миг Елинор усети, че той не иска да чуе положителен отговор иска тя да сподели нещо лично. Помисли си дали да не каже, че Пол е затрупан с работа в Албърт, Халфин и Вайсман. Пол иска да се омъжа за него. Не съм сигурна дали съм готова за това. Отвърна тя. Ами ти, как са нещата с Джордан? Не съвсем розови. Томи се усмихна горчиво, но после извърна поглед. Вероятно не съм съзнавал какво означава разликата във възрастта. Нищо сериозно, нали? Господи, виж ме само, Помисли си Елинор, ядосана на себе си. Само го утешавам. Защо не направя нещо съществено? Не, сигурен съм, че всичко ще се оправи от само себе си. Особено като забременее. Тя кимна, като се опитваше да заглуши разочарованието си. Да не говорим за ужасната ирония в тази болезнена забележка, като забременее. Значи Том купнеше да стане баща. Да има деца. Но не от нея. Трябва да ти кажа, че понякога наистина е трудно да се говори с нея, имам предвид. Не, виждаше го как се бори с думите, искаше да сподели с нея проблема си, но се опитваше да не критикува жена си. Не е като с теб. Тя не се интересува от... Не се интересува от нищо. Освен от издигане в обществото, дизайнерски туалети и клюкарски издания, помисли си Том. Бе смятал, че никога няма да му умръзне да прави секс с Джордан. И не беше но се питаше дали не му е омръзнало всичко друго. Усети как думите му заглъхнаха. Не можеше да си го признае, дори и пред Елинор, колкото и добре да се познаваха. Всъщност, особено пък пред Елинор. Не и докато седеше насреща му в този тъмно син костюм и излъчваше интелигентност и чувственост. Флиртуването с нея бе като даденост, откакто се познаваха, но напоследък закачките им сякаш бяха придобили особена острота. Вингия е бе желал, но уважението, което изпитваше към приятелството им, опасенията му от неправомерно поведение на работното място, както и страхът му от какво? От обвързване, от секс, който не бе от типа, на който можеш да обърнеш гръб. Страхът му от тази неопределима връзка, всички тези неща го бяха възпирали да предприеме решителната крачка. Физическото желание бе безгрижно и весело. То можеше да се контролира. И накрая се бе оженил за момиче, който можеше да задоволи желанието му с умението на истински виртуоз. Джордан. Тя бе много по-красива от Елинор, определено. И 14 години по-млада. Защо тогава страста напираше в слабините му? Защо бе усетил как се възбужда в мига, в който палецът му докосна бузата на Елинор? Сигурно просто съм прекалено стар и скован. Довърши Голдман. Елинор го погледна над бюрото си, докато кафето в картонената чаша изтиваше пред нея. «Не, не си, Том!» – каза тя. Тишината помежду им сякаш увисна тежко във въздуха. Тогава Голдман посегна и едрата му длан покри нейната малка китка, стисна я здраво, силно и каза «Елинор, хей, двамата ми любими хора!» Без дори да я погледне – Том Голдман дръпна ръката си, сякаш кожата изведнъж се бе превърнала в силна киселина. Зад гърба му Елинор видя елегантната фигура на Джейк Келър, най-старшия вице-президент, шеф на отдел продукция. Нейн заместник в студията, Джейк бе човекът, когато бяха пренебрегнали за президентския пост, когато бяха назначили Елинор. От тогава той се държеше много дружелюбно и любезно, но Джейк бе нейн враг и тя го знаеше беше огорчен. Мисълта, че бе прекъснал разговора им насаме, я накара да потръпне. От неприязан. Не бе видял нищо. Поне така се надяваше. Елинор, имаш ли минутка? Исках да обсъдим онзи сценарий, който ми изпрати вчера. Виж светлината. Разбира се, Джейк. Казвай. Елинор взе копието, което лежеше на бюрото й и го подаде на Том съвсем делово. Том, най-добре е и ти да го прегледаш. Това е одобреният сценарий за проекта Зак Мейсън, Фред Флореско. Даваш зелена светлина на това? Попита Келър. В тона му се долаваше силно неодобрение. Точно така. Тя не се поддаде на провокацията, нито отвърна на обидата. Келър нямаше право да одобрява или да не одобрява решенията й. Тя му беше шеф. Том Голдман премести поглед от единия към другия, вече настроен съвсем делово. Джейк. Може би трябва да изложиш възраженията си на съвещанието в 10. Елинор знаеше, че той ще защити авторитета й. Освен това, знаеше, че Том внимателно ще изслуша всички критики на Джейк. Нямаше да отмени решението и за този проект. В крайна сметка да си президент означаваше да вземаш отговорни решения. Но Джейк щеше да получи шанс да изложи възраженията си и ако филмът се провалеше, Джейк Келър щеше да получи признание за своите предупреждения. Разбира се, спокойно каза Келър. Ще се видим после. Обърна се да си тръгне и Том го последва. Ще се видим по-късно, Елинор. Да, всички следи от интимното им общуване по-рано бяха заличени, но тя го бе очаквала. Вероятно, в същия миг той съжаляваше за случилото се. Том Опитай се да прегледаш набързо този сценарий преди съвещанието, ако имаш възможност. Наистина е добър. Дейвид Тобър от Ски представлява писателя. Мислех, че Кевин Скотт отговаря за писателите. За всички, с изключение на този. Тобър сам я е открил. Така ли? Засмя се развеселен Том. Този младеж е много ден. Добре, ще го прегледам още сега. Елинор се загледа в гърба му, почувствала лека неприязан, заради факта, че името на Дейвид Тобър вече се ползваше с известна тежест. Том бе по-склонен да го прочете веднага, защото Тобър го бе намерил. Е, това бе логично. Именно Дейвид Тобър бе довел Зак Мейсън, а това бе неговият филм. Фред Флореско бе най-важният елемент в сделката, а Фред бе личен клиент на сам, но все пак, ако Холивуд бе джунгла през 90-те години, тя принадлежеше на чакали като Дейвид и тя забеляза, че Том не бе отвърнал на уверенията й, че този сценарий е страхотен. Познаваше го достатъчно добре, за да разбере, кога той бе решил да спести оценката си. Елинор погледна часовника на компютъра си. Девет без четвърт. Голямото съвещание за продукцията на Артемис бе след малко повече от час. По дяволите надяваше се Том да го хареса. Но дори и да не беше така на това съвещание, тя щеше да застане зад собствената си преценка. Бе открила подходящия сценарий за Мейсън и Флореско и когато намериха актриса за главната героиня Джулия Робъртс, Дженифър Джейсън Ли, щяха да направят голям хит. Въпреки противоречивите си емоции, Елинор Маршал усети истинска тръпка. Щеше да упражни за пръв път новата си власт. Беше страшно. Вълнуващо. Това бе светът на киното. Всичко, което някога бе искала. Е, почти всичко.